Глава 16. Цитаделата и Лангстън. Лятото на 1104, есента на 1106. Мари ми каза, че не си пил подсилващия си еликсир днес, обърна се Вивиен към любовника си в леглото вечерта. Тя погали гърдите му с дългите си, изящни пръсти. Не се нуждая от повече лекарства, Виви, отговори Хю Факоньер на любовницата си. Брат ти сигурно ти е разказал за доброто ми представяне с скъпоценната му бел с нощи. Не се нуждая от отвари, Виви, освен ако не ме опияняваш с тях, като се опитваш да предотвратиш възвръщането на паметта ми. Защо това те плаши? Той взе ръката и в своята, вдигна я до устните си и започна да смучи пръстите й. Не е вярно, излъга тя, но сърцето й затуптя притеснено. Добре. Съгласи се той. Тогава е уредено. И той легна върху нея, за да изпълни любовните си задължения, а чувствените й викове отекнаха в ушите му. Това бе всичко, което тя искаше от него, осъзна той, способността му да й доставя плътско задоволство и да се върти послушно под свирката й. Това, че се подчиняваше на властта и се съгласяваше малодушно с нея, я бе накарало да повярва, че го обича. За сега щеше да продължи да я задоволява, докато решеше какво да предприеме. Смущаваше го Изабел. Имаше пълното право да си тръгне и да я остави на съдбата, която си бе избрала. Защо не бе останала в Лангстън като добра съпруга? И все пак, усмихна се той, това, което бе направила, да се предреши като мъж и да тръгне след него, бе напълно в стила й. Тя просто бе една непокорница. Отговорностите и майчинството не са я променили, осъзна той. Ако не бе тръгнала да го търси, дали паметта му щеше да се възвърне, както това стана с нощи, когато извика името му в своя екстаз? Може би без нея щеше да остане оплетен в магията на Диобретан завинаги. Може би и бе по-голям длъжник, отколкото можеше да осъзнае. Но нима можеше да забрави, че през изтеклите месеци тя бе най-всеотдайната любовница на Гидиобретан, а твоята метреса, която лежи сега до теб. Обади се един вътрешен глас в него. Беше различно. Мъжът можеше да има любовница, но жената трябваше да остане вярна и предана на своя господар. Все пак как би могла Изабел от Лангстън да му остане вярна при обстоятелствата, в които и двамата се бяха озовали? Нима щеше да предпочете съпругата му да се хвърли от кулата на цитаделата, обзета от угризения? Трябваше да говори с нея. И да обмисли начин, по който всички да заминат от замъка. Ако наистина съпругата му е забременяла от него, Диобретан не трябваше да се доберат до детето. Той се измъкна от спалнята сутринта. Виви спеше непробудно след бурната нощ. Отиде при клетките на соколите и завари Изабел да храни Купър. Добро утро, Изабел от Лангстън, каза той тихо. Стреснатите и зеленикави очи го изгледаха открито. Ти си спомняш? Прошепна тя нежно. О, Кю, кажи ми, че си спомняш? Спомням си, моя Бел, измърка той. Мигновено тя бе в обятията му с насълзени очи. Как? Кога? Попита го тя. Когато извика името ми онази нощ, отговори той. Тя го погледна и се изчерви. Никой не искаше да ми помогне, Кю. Кралят дори се опита да ме прелъсти. Искаше да остана в двора му като поредното развлечение. Ролф не знаеше какво да прави. Бях убедена, че не си мъртъв. Просто не знаех къде си, но трябваше да се опитам да те намеря, Кю. Ужасно ли си ми сърдит? Думите се сипеха една след друга, докато се опитваше да му обясни всичко. Дали щеше да разбере? Или щеше да я намрази заради това, което се бе случило? Защо не остана в Лангстън, Изабел? Попита той. И ако бях останала? Войниците пленени заедно с теб толкова са се страхували от магиосничеството на Диобретан, че дори не са се опитали да ти помогнат или да избягат, за да мога да намеря подкрепа и да те спася. Ако аз не те бях потърсила, Хю Факоньер, кой друг щеше да го направи? Твоят приятел Хенри Боклерк бе по-развълнуван от идеята да прелъсти съпругата ти, отколкото да те намери. Толкова е непочтено, като си помислиш само, че замина за Нормандия по негова молба. Херцог Робърт не бе по-добър. Ако двамата с Линд не бяхме тръгнали да те търсим, щеше да се опиташ да направиш дете на някоя друга преди два дена. Тя се бе разпалила, отдавна не и се бе случвало. Кю не можа да се въздържи да не се засмее. Беше най-своенравната жена на света, която щеше да отстоява всичко, за да си върне своето. Придърпа я към себе си и я целуна по устните. За миг тя се разтопи, но после се откъсна от него и го удари силно. Бел. Запротестира той.
Какъв доверчив глупак си да отидеш в имението Манвил, като знаеш какъв негодник е брат ми Ричард. Не можа ли да сключиш примирието, което той те е подмамил да повярваш, че иска, в двора на херцог Робърт? Трябваше ли да посетиш Манвил? Струваше ми се, че не е любезно да отхвърля поканата му, особено след като се бе държал с такова благоприличие пред херцога, отговори Хю, докато разтриваше ръката си. Непокорницата със сигурност го бе насинила. Вината е напълно твоя, Хю Факоньер. Изсъска Изабел. Милорд, леди, Алън влезе в помещението. В двора на замъка има раздвижване. Вече не е безопасно да разговаряте тук. Той е прав, каза Бел. Не трябва да ни виждат заедно прекалено често, за да не събудим подозрение. Ще си предаваме съобщения чрез соколарите, Хю. Съгласи се, но преди да си тръгне, попита. Очакваш ли дете, моя Бел? Прекалено рано е, за да зная, отвърна тя, но не би могло да се каже, че не се постара да дадеш на Хю младши братче или сестриче, милорд. Тя се усмихна леко. Обичаш ли го? Попита Хю. Изабел го изгледа загадъчно и без нито дума повече излезе от клетката с купър в ръка. Наблюдаваше я да оставя сокола върху камъните навън, за да подиша свеж въздух и да го нахрани с любимото му сурово пиле. Защо не му отговори? Въпросът бе обикновен. Дали обича ги Дюбретан? И ако го обичаше, тогава какво щеше да стане с тях двамата? С Лангстън? С сина им? Възнамеряваше да вземе своя сокол и да излезе при нея, но когато погледна отново, тя бе изчезнала. Трябваше пак да говорят, но едва ли бе разумно да го направи толкова скоро. Тази Изабел не бе момичето, което помнеше. Тази бе много по-силна. Почти заплашителна. Не бе лесно да ти бъде съпруга. Лятото напредваше, житните класове на полето се наляха с зърно. Дюбретан наблюдаваха Бел, когато си мислеха, че тя не ги забелязва, макар тя винаги да усещаше. Разбираше какво ги интересува, някакво потвърждение, че очаква дете. Вниманието на ги към корема и бе станало маниакално. Голямата му ръка го галеше непрекъснато. Постоянно излагаше различни хапки в устата, за които си мислеше, че й харесват. Тя се чувстваше като гъска за угояване. Мислиш ли, че очакваш дете? Попита той най-после след няколко седмици. Бел знаеше колко е нетърпелив. Все още не съм напълно сигурна, призна тя честно, защото той имаше представа от месечния й цикъл. Може би, но трябва да изчакам още малко, за да съм напълно убедена, милорд ги. И аз мисля така. Той взе ръката и я целуна. Ще оставим Вивиен да се представя за майка, но всъщност ти ще си истинската майка на детето. Ти ще си тази, която ще го откърми и отгледа. И ще го обичам, добави тихо Бел. Моля ви, нека изчакаме още малко, преди да съобщите официално. Все още не съм сигурна, милорд. Същия ден в цитаделата пристигна конник, първия посетител, когато Изабел видя, откакто двамата с Линд бяха дошли тук преди толкова много месеци. Вивиен остави човека да се нахрани и да си почине, после го извика да й се представи и да й съобщи по каква работа е дошъл в замъка. Младият мъж се поклони вежливо. Моят господар, графът на Бретан, иска да му се закълнете във вярност, леди, заяви пратеникът. Трябва да се представите в двора му преди Мартинов ден, заедно с брат си, и да дадете обед. Тогава ще имате право да си изберете съпруг сред няколко рицари, който ще отбраняват цитаделата в името на графа. Пратеникът се поклони отново. Вивиен Дюбретан изглеждаше стъписана. Вярност. Повтори тя. Обед. Съпруг. Господарят ти да не е полудял? Не знае ли той коя съм аз? Двамата с брат ми сме потомци на великата магиосница Вивиен, съпруга на Мерлин. Ние не даваме клетва за вярност на никого, още по-малко на някакъв си дребен граф на Бретан. Що се отнася до това да си избера съпруг? Смехът и прокънтя в залата и дори слугите се засмяха заедно с нея. Предай на господаря си, че не желая съпруг, освен ако сама не си го харесам. Вече съм си взела мъж. Дюбретан винаги сами са се грижили за цитаделата. Кажи на графа си, че ако ни мисли за безпомощни да я удържим, да заповяда и да ни я отнеме. И тя отново се изсмя. Ще ми достави удоволствие да превърна армията на господарят и в крякащи крастави жаби. И в залата отново се разнесе зловещ кикот. Тази нощ ще те подслоним, но на сутринта заминавай обратно при господаря си и му предай думите ми. Намесата му не е желана тук.
Когато в залата останаха само диобретани любовниците им, ги се обърна към сестра си. Разумно ли постъпи да се държиш така с пратеника на графа, сестричке? Теменужените очи на Вивиен потъмняха от гняв. Мислиш ли, че не зная какво иска граф Ален? Иска да присъедини нашето имение към своите владения и това е само първата стъпка. Няма да го позволя. Надявам се, че славата ни на магиосници ще го задържи далеч от тук след заканата ми. Може би ще е най-добре, изрече Хюдрезгаво, да се прибере реколтата колкото може по-рано, скъпа. Цитаделата може да бъде защитавана, но не искаш да изгубиш посевите си. Ако графът приеме предизвикателството ти, първото нещо, което ще направи, Виви, е да опожари полетата ти. При добра година едва изкарвате да преживявате и трябва да купувате храна от съседите, за да допълвате запасите си. Ако знаят обаче, че си във война с господаря им, няма повече да ви продават, затова трябва да съхраниш всичко, което имаш сега. Откъде знаеш подобни неща? Попита тя подозрително. Напоследък бе станал по-независим. Нима започваше да си спомня предишния живот, какъвто и да е бил той. Тя нямаше представа естествено, защото Ричард де Манвил не й бе разказал нищо за него. Тогава не я и бе грижа. Грозноватото му лице я бе привлякло толкова силно и тя го бе пожелала. Беше достатъчно. Сега разбираше, че може би трябваше да узнае историята му. Предложението ми е логично, отговорих ю на красивата си любовница. Убеден съм, че разбираш. Просто си вбесена, че граф Ален се обръща към теб по такъв обикновен начин. Не възразявам, ако имаш съпруг, скъпа. Колко забавно ще бъде да му слагаме редовно рога. И той се засмя мрачно. Ги кимна. Хю е прав да организираме защита, малката ми сестричке. Замисли се и ще разбереш. Трябва да започнем да планираме нещата, като че ли вече сме във война. Може би и двамата сте прави, каза бавно Вивиен Диобретан. Наистина бе неразумно от страна на графа, че не дойде лично да говори с мен. Това подсказва, че той мисли малко за семейството ни и повече за земите ни. Мога обаче да си представя евентуалните мъже, които ми е избрал. Големи, честни, недодялани рицари, предани единствено на него. Да, ще е най-добре да се подготвим и да се защитим от него. Подозирам, че няма да чака до Мартинов ден, изрече Хю. Откъде знаеш това? Попита отново тя. Той ти направи предложение. Ти му отказа, Виви. Осмели се да го предизвикаш да завземе това, което желая с сила, вместо с добро. Ален Бретански е закоравял в битките рицар. Сега ще му се наложи да превземе цитаделата, за да не бъде засрамен пред васалите си. Паметта ти се е възстановила. Извика Вивиен Диобретан. Изабел притаидах, като се чудеше какво ли щеше да отговори съпругът и на любовницата си. Дали щеше да признае? Виви, въпреки че не мога да си спомня миналото с подробности, и двамата знаем, че съм бил войник. В момента ти говоря като войник. Чувствата ми са инстинктивни. Нищо повече. Все още съм с теб. Не можеш ли да се задоволиш с това? Защо е толкова важно да не си спомням нищо от миналото си преди теб? Погледът му бе открит и прям. Той хвана малките ръце на Виви. Скъпа. Не искам да ме изоставиш, призна тя тихо. Не ставай глупава, отговори той. Освен това къде другаде бих намерил такъв лесен живот и толкова красива жена, която обичам, освен в цитаделата? Сама твърдеше, че след като никой не ме е потърсил, трябва да съм бил незначителен човек. Незначителните хора не водят такъв живот, какъвто имам тук с теб. Изабел бе изумена от Хю Факоньер. Никога не би си и помислила, че съпругът ти е способен толкова ловко да се изплъзва от дадено положение. Никога не го бе виждала в подобна светлина. Дали и чувствата му към нея не бяха някаква маска? Трябваше да помисли над това. Струва ми се, че е разумно, обади се ги, да поверим отбраната на цитаделата в ръцете на Хю. Сестра му се съгласи. На следващата сутрин Хю изпрати пратеника на графа. По кой път дойде? Попита той. По край брега, отговори конникът. Тръгни по край тресавищата, посъветва го Хю. Малко по-дълго е, но наближава буря и крайбрежният път ще стане непроходим. Благодаря, изрече пратеникът. Хю наблюдаваше от стените на замъка и видя, че мъжът потегли към брега. Усмихна се. Беше му казал абсолютната истина, но, естествено, след като бе приет така лошо от Вивиен Диобретан, си бе помислил, че се опитва да го заблуди. Кой знае, дори да го убие.
Кю погледна към морето. Облаците бяха тъмни и бързо се носеха към сушата. На нещастния пратеник щеше да му се наложи да се подслони някъде през следващите дни. Така щеше да се върне обратно при господаря си много по-бавно, отколкото ако бе послушал съвета. Това бе добре, тъй като те се нуждаеха от време. Кю отиде при соколите и завари Изабел там. За пръв път му се откриваше възможност да поговори с нея насаме след първата им среща преди няколко дни. «Нямаш ли контрол над тази жена?» попита съпругата му сърдито. «Тя е на път да започне война с графа на Бретан. Как ще избягаме, ако това стане? Всички ще ни убият?» «Ти очакваш дете», каза той спокойно. Припомни си колко раздразнителна бе Изабел, когато бе забременяла с сина им. «Разбира се, че очаквам дете», изсъска тя. «Не отговори на въпроса ми онзи ден», каза той. «Какъв въпрос?» попита тя, макар много добре да знаеше. «Обичаш ли го?» повтори Хю. «Разбира се, че не го обичам, макар той да вярва в противното, защото съм му го казвала. Иначе имаше вероятност да ме изгони от замъка. Тогава как щях да успея да ти помогна? Как въобще можеш да ми задаваш подобен глупав въпрос, Хю Факоньер?» попита Изабел. «Обичта ми към теб винаги е била истинска. Сигурна ли си?» Гласът му бе сериозен. «Ние имаме деца», отговори тя. «А ти не изпитваш ли някакви чувства към Вивиен Дю Бретан? Забелязах колко покровителствено се държиш с нея, дори след като паметта ти се възвърна». Той въздъхна. «Да», потвърди. «Тя е толкова безпомощна, въпреки безмерната си жестокост. Виви по някакъв странен начин е все още дете. Придържа се към някакъв живот, който отдавна е минало и по този начин е обрекла както себе си, така и ги на нещастие, макар и да не го разбира. Ние никога няма да забравим и двамата», отбеляза Изабел, «но трябва да простим, Кю. Първо трябва да избягаме от цитаделата и да се върнем в Лангстън. Няма да е толкова просто, моя Бел. Може би трябва да тръгнете и да ме оставите тук», предложи Изабел. «Можеш да се върнеш за мен, защото съм твоя законна съпруга и детето, което нося, е твое, каквото и да си въобразяват Дю Бретан. За вас и войниците ни ще бъде много по-лесно да избягате сега, преди да бъдем обсъдени, отколкото по-късно, а и да бъдете затруднени от присъствието на жена». «Не, Кю бе категоричен. Няма да те оставя. Не и този път. Ще намеря начин, обещавам ти. Трябва да им кажа, че очаквам дете», въздъхна Изабел. «Ги вече подозира, а аз не смея да го лъжа». «Не го прави», съгласи се Хю. «Състоянието ти ще е предимство за нас. Не забравяй, че жена в твоето положение е придирчива и трябва да се грижат добре за нея. Не забравяй, Изабел, те отчаяно копнеят за това дете. Тя го помилва нежно по бузата. С изключение на променения ти глас, ти си отново същия Хю. Такова успокоение е да открия пак благородния мъж, за когото се омъжих. Не харесвах грубия, жесток любовник на Вивиен Дю Бретан. Чудя се защо бе станал такъв, след като си загубил паметта си. Все пак налага се да продължиш да се преструваш, иначе ще се усъмнят». После Изабел го целуна по бузата и бързо излезе. «Знаех. Засия ги, когато Бел обяви състоянието си вечерта пред него и сестра му. Вивиен не каза нищо. Тя искаше детето заради фамилията, но не бе особено очарована от предстоящото раждане. Главните й притеснения сега бяха, че начинът им на живот бе застрашен от граф Алън. Въпреки че бе заплашила графа с магия, тя много добре знаеше, че фамилия Дю Бретан отдавна не притежаваха магическа сила. Предшествениците й бяха загубили тази вълшебна власт. Последните няколко поколения управляваха замъка и земите чрез страх и заплахи. Църквата никога не бе имала влияние в имението им. Крепостните бяха невежи и суеверни и цитаделата бе толкова изолирана от централните пътища, че никой не се интересуваше от нея. Защо изведнъж граф Алън се бе разтревожил за тях? Дали грубата заплаха, отправена към пратеника му, ще бъде достатъчна да го откаже от намеренията му? Вивиен Дю Бретан се надяваше на това. Просто искаше да я оставят на спокойствие и сама. Кю обаче започна да подготвя замъка, като че ли бе обявена война. Всички селяни бяха изкарани на полето и принудени да работят денем и нощем, за да приберат реколтата, която се складираше зад стените на крепостта. Плевниците бяха препълнени с сено. Плодовете бяха обрани от овошките, както и гроздето.
Само тези крепостни, които имаха някакви умения, щяха да се скрият зад стените на замъка, заедно с семействата им. Другите щяха да се защитават сами. Портите се заключваха рано, подвижният мост се вдигаше и не се спускаше до сутринта. На кулите стояха часови по 24 часа в денонощието. Вероятно обаче не са били толкова бдителни, защото една сутрин, когато се събудиха, армията на граф Ален се бе разположила пред замъка. Пред вратите бяха сложени на кубзлите кучета, които обикаляха на свобода всяка нощ. Хю се усмихна мрачно, когато му съобщиха. Графът е приел любезната ти покана, скъпа Вивиен, изрече той сухо. Сега можеш да избираш, да защитаваме цитаделата, докато ни превземат, или да изнемогнем от глад и изтощение, или последната възможност, да сключиш мир с него. Той изгледа събраните рицари и войници. Бих ти предложил да се примириш. Да не си полудял. Изкрещя тя. Да приема съпруг, да се закълна във вярност на този глупак. Никога. Ги, не можеш ли да вразумиш сестра си? Попита Хю. Ги хвана ръцете на разгневената жена. Бретанците сме известни с избухливия си нрав, Виви, но много добре знаеш, че не сме в състояние сериозно да се противопоставим на графа на Бретан. Не вярвахме, че ще отвърне на предизвикателството ни, но той го направи. Приеми предложението на графа за съпруг. Нима не можем да го победим и да продължим да си живеем, както желаем. Графът ще бъде доволен, убеден, че е осигурил нашите земи, и ние ще сме доволни, че се е оттеглил с армията си. Укроти гнева си, сестричке, и нека да сключим мир, преди да е станало твърде късно. Ако упорстваш глупаво и цитаделата падне, каква си мислиш, че ще бъде съдбата ни? Ще ни набият на кол, не се съмнявам. Семейството ни ще изчезне и графът ще превземе замъка, каквато е всъщност и целта му. Тя не каза нищо, но накрая въздъхна и кимна леко с глава. Хю, обърна се ги към рицаря, излез с бяло знаме и уреди въпроса, тъй като изглежда, разбираш от тези неща. Нищо ли няма да кажеш? Попита Вивиен любовника си. Какво искаш да ти кажа? Отвърна той с дрезгавия си глас. Ще приемеш съпруг, а ние ще му слагаме рога. Не възнамерявам да се откажа от теб, Вивиен. Може би ще ти хареса, ако двамата с него правим любов с теб, както брат ти и аз обладахме Бел. Смехът му бе злокобен, но той знаеше, че отговорът му ще задоволи детинската и суетност. Ти ме обичаш. Възкликна щастлива Вивиен. О, Хю, ще направя всичко, каквото пожелаеш, стига да сме заедно. Теменужените й очи сияеха като диаманти. Хю Факониер възседна голям черен кон, нареди да спуснат подвижния мост и бавно подкара жребеца с бяло копринено знаме в ръка, символ на примирие. От другата страна го посрещна воин, равен по сан с него, и го поведе към шатрата на графа. Чудеше се дали ще е разумно да разкаже на графа истината за присъствието си в цитаделата, но знаеше, че владетелят на Бретан няма голяма политическа изгода от синовете на Вилхелм завоевателя, макар и да бе женен за сестра им. И как би могъл да обясни скандалното поведение на Изабел в цялата тази история? Не. Щеше да е по-добре да се придържа към плана, замислен от ги. Не искаше да го въвличат още повече в спора им с графа. Нека бъдещият жених да отвлече вниманието им, докато той намери начин за бягство. Хю Факониер се поклони ниско на графа на Бретан и след като му позволиха да говори, каза. Милорд, господарката на цитаделата, както е присъщо на всички жени, промени решението си. Тя ще приеме съпруг от вас и ще положи клетва за вярност. Вие не сте бретанец, отбеляза графът. Не, милорд. Англичанин съм. Казвам се Хю. Не си спомням друго име, както и нищо от живота си, преди Дьо Бретан да ме намерят ранен и да ме доведат тук, за да ме излекуват. Останах да им служа, тъй като няма къде другаде да отида. Дължа им живота си и сега ще се опитам да им помогна. Изглеждаш от благородно потекло и говориш добре, изрече бавно графът. Мислят, че съм бил рицар, защото изглежда имам рицарски умения, отговори Хю, тъй като не искаше графът да се почувства обиден, че са му изпратили за парламентьор обикновен свободен селянин. Какъв съпруг бихте ми предложили да избера за господарката на цитаделата, сър Хю? Попита откровено граф Ален. Никога не съм я виждал, въпреки че славата на семейството и като магиосници все още се носи и може да оплаши някой. Все пак ние, бретанците, сме келти, но аз съм убеден,
че каквато и магиосническа сила да е имало някога, тя отдавна е изчезнала, иначе армията ми сега щеше да бъде жабешки хор, нали? И той се засмя многозначително. Хю си позволи да се усмихне леко. Дамата умее да приготвя лековити отвари, милорд, талант, необходим за всяка добра господарка, която носи отговорност за хората си. Що се отнася до съпруг, бих избрал много силен мъж, защото тя самата е силна и има изключително избухлив нрав. Рицарят, подходящ да се справи с нея, трябва да е издръжлив и упорит, и доста похотлив. Имам точно такъв човек, усмихна се графът. Ценя откровеността ви, сър Хю. Вие сте верен на Дюбретан, но разбирате и задълженията на васала. Ако пожелаете, в двора ми може да се намери място за вас. Изключително съм признателен, милорд, отговори Хю, но човек като мен, без да помни миналото си, е по-добре да остане тук. Освен това в замъка има само двама рицари, братът на господарката и аз. Оставете моста спуснат, нареди графът на Бретан. Ще дойда с малка свита и жениха по обяд. Накарайте господарката си да ни чака в голямата зала. Хю се поклони ниско и излезе от шатрата, като се върна в замъка, за да им съобщи какво се бе случило. Мостът остана спуснат по негово нареждане, защото осъзнаваше, че подобно действие е израз на доверие между Дюбретан и графа. Какво става? Попита Вивиен, когато той се върна. Граф Алън ще влезе в замъка по обяд. Ще дойде с малка група приближени и бъдещият ти съпруг. Трябваше да имам избор. Извика Вивиен. Загуби това право, когато отхвърли първото му предложение, обясни Хю. Сега той ще го избере. На теб единствено ти остава да приемеш. Сега се приготви да го посрещнеш, докато аз изнеса нещата си от стаята ти. Когато ме пожелаеш, Виви, ще трябва да идваш при мен, защото едва ли връзката ни ще може да продължи в брачното ти ложе. Ги наблюдаваше двамата с интерес. Положението бе изключително трудно за гордата му сестра. За пръв път през живота си трябваше да се държи като останалите жени. Поне временно, засмя се той тихо. Зная какво си мислиш, изсъска му тя злобно. Тогава знаеш и защо се смея. Мразя всички ви. Заяви пламенно тя. Този път ги се изсмя високо. Хайде, Виви, успокои я той. Трябва да се държиш добре само малко. Граф Алън ще остане тук днес. Женихът ти ще бъде здравеняк и тъп, абсолютно предан на графа. Ще му трябва само да те погледне и да загуби ума си, очарован от теб и обзет от желание да се настани между краката ти. Ще го въртиш на малкото си пръстче. Графът ще си замине доволен, че цитаделата е в сигурни ръце и животът ни ще продължи, както си знаем. Нищо няма да се промени, освен че сър кой той да е, ще бъде с нас. И той прегърна собственически Изабел. Когато детето се роди, ще отровим съпруга ти и ще известим графа, че имаш наследник, но, уви, си останала вдовица. Ние обаче ще държим крепостта от негово име. Малко е вероятно да ти изпрати нов съпруг, след като е убеден, че не представляваме заплаха за него. Ние и сега не сме заплаха за него, запротестира Вивиен, и все пак той е навън и ми нарежда да се омъжа за някакъв непознат. Вероятно сме единственото благородническо семейство в Бретан, което не му е дало клетва за вярност, Виви, каза брати. Не забравяй, графът граничи с Нормандия, а на юг е Поато. Трябва да е сигурен в собствените си земи. Той вярва, че след като не сме с него, със сигурност сме против него. Мъжете са смешни. Заключи Вивиен Дюбретан и напусна като буреносен облак голямата зала. Ще направи каквото е необходимо въпреки гнева си, отбеляза ги. Тя не е така мила и покорна като теб, Бел. Отвори си устата, скъпа, и хапни това парченце сирене. Искаме детето ни да е силно. Той сложи хапката в устата и я целуна. После я сложи да седне в скута си и започна разсеяно да я милва по гърдите. Съжалявам, Хю, че ще трябва да се лишиш от компанията на сестра ми за известно време. Аз не бих искал да загубя Бел, независимо от причината. Ако страстта ми се разгори, изрече сухо Хю, има множество слугини, които ще ме развличат с готовност. После се изправи и излезе от стаята. Беше му невъзможно да стои повече и да наблюдава как ги Дюбретан се държеше с съпругата му. Не понасяше да гледа как Бел слага глава върху рамото на съперника му. Все пак Хю знаеше, че и тя като него играеше своята роля. Знаеше, че тя имаше доверие в него, че ще открие начин да избягат от цитаделата. Но как?
За пръв път през живота си не можеше да измисли план за действие. Не знаеше какво да прави, Абел, соколарите и войниците разчитаха на него да ги отведе от тук. В залата Бел се бе сгушила в скута на любовника си и мъркаше от удоволствие, докато той я милваше. Състоянието я бе освободило от мъчението на малкия фалос. По неизвестна причина, ръцете на ги сега я успокояваха, докато преди само я дразнеха или възбуждаха. «Нека се разходим по край морето, милорд», предложи тя. «Толкова ми е приятно да стоя на брега и въпреки, че пътеката е стръмна и тясна, аз все още не съм толкова наедряла и съм доста подвижна». «Винаги можеш да се разхождаш край морето, когато пожелаеш», каза ги благосклонно. «Не е необходимо да слизаме по скалата. Можем да стигнем до брега и от замъка, скъпа моя». Голямата му длан галеше косата й. Изабел го погледна изненадана. «Можем». «Да», потвърди той. «Има стъпала от подземията, които водят направо през скалата към брега. Прадядите ни са ги направили. Днес не можем да отидем заради граф Алън, но когато си тръгне, ще ти ги покажа и можеш да се разхождаш на брега винаги, когато пожелаеш, при условие, че някой знае, когато тръгваш». Изабел едва успя да сдържи вълнението си. Най-после имаха начин за бягство. Как ли щеше да дочака удобен случай, за да съобщи на Хю? Целуна страстно ги по устата. «Благодаря, милорд», каза тя весело. «Толкова обичам морския бряг». «Трябва да внимаваш с прилива, скъпа», предупреди я той. При пълнолуние приливът се вдига бързо и залива пещерите под замъка. Граф Алън и малка група благородници прекосиха моста и стигнаха до вътрешния двор на крепостта. Влязоха в голямата зала, където ги очакваше Вивиен Дюбретан. Бе облечена с любимите си пурпурни цветове. Тъмната й коса се диплеше свободно върху раменете й, прихваната единствено от една диадема от злато и сребро, обсипана с аметисти. Беше много красива и величествена. До нея стоеше брати, когато графът разпозна по поразителната прилика с сестра му. От другата страна на господарката на цитаделата бе сър Хю, а до ги бе застанала не по-малко красива жена, с тъмно-зелена пола и светло-зелена туника, с златиста бродерия. Плъмтящата и червеникава коса бе сплетена на две плитки. Граф Алън се поклони на Вивиен Дюбретан, като й подаде ръка. «Елате, леди, и се запознайте с мъжа, когато съм избрал за ваш съпруг и защитник». Вивиен слезе от господарската трапеза и кимна леко с глава, за да поздрави графа. «Милорд», изрече тя, а погледът и тайно се плъзна към придружаващите го мъже. Бяха шестима, единият свещеник. И преди да се осмели да направи някакво предположение, графът вече и говореше и тя обърна изящната си глава към него. «Красотата ви, леди, е легендарна, но след като лично ви видях, мога само да кажа на света, че мълвата бледнее пред вас», започна той галантно. «Все пак дама с такъв финес се нуждае от съпруг, който да я защитава и да я обожава. Цитаделата е голяма отговорност за такова крехко създание като вас». «Милорд», изрече дръзко Вивиен, «щастлива съм да ви дам клетва за вярност, въпреки че такава официална клетва никога досега не е искана от фамилия Дюбретан, защото никога не сме предавали графовете на Бретан. Но не съм доволна, че сте се заели с задачата да ми намерите съпруг. Вярно е, че жените от нашия род винаги сами са си избирали мъже, и все пак сме оцелели през вековете». «Времената се менят, леди», отговори графът. «Силата, която семейството ви е притежавало някога, е изчезнала. За мен е необходимо да зная, че цитаделата е в сигурни ръце. Убеден съм, че брат ви разбира това. Сър Хю ме увери, когато дойде да ми предложи приятелството ви тази сутрин. Съжалявам, че не мога да ви дам друг избор, освен да се подчините на волята ми». «Тогава нека брат ми ги да пази крепостта», предложи Вивиен. «Наследството във вашето семейство винаги се е предавало по женска линия», отговори спокойно графът. «Не желая да променям това, леди. Знаете колко суеверни са хората ни. Такава радикална промяна ще ги смути. Не, вие ще се омъжите за човека, когато съм ви избрал, преди да е изминал този час, а той ще държи крепостта. Това е волята ми». И граф Алън махна с ръка към придружаващите го и изрече тържествено: «Саймон де Бомон, ела тук». Един едър мъж се отдели от петимата рицари и излезе напред. Бе висок като Хю, но много по-набит. Косата му бе черна като на Вивиен, очите му – тъмни. Имаше къса, добре оформена брада. «Милорд», изрече той. «Леди, това е рицарят, когато съм ви избрал. Отец Пол ще извърши бракосъчетанието веднага».
милорд. Вивиен бе в бесена. Няма ли да ми позволите да опозная този непознат, за когото сте решили, че ще стане мой съпруг? Изабел и Хю се спогледаха за част от секундата, припомняйки си тяхната първа среща. Тя наистина съжаляваше Вивиен Дюбретан. Саймън де Бомон не изглеждаше нито търпелив, нито мил. Очите му безсрамно оглеждаха жената, която скоро щеше да му стане съпруга. Задържаха се прекалено дълго върху едрия и бюст и той се облиза. Едва ли има по-добър начин да опознаете мъжа от този да се омъжите за него, каза графът. Няма нищо необичайно булката и младоженецът да се срещнат за пръв път в деня на сватбата. Хайде, отец Пол, да започваме. Вече загубих достатъчно време в цитаделата. А ако отново променя решението си и ви откажа, милорд? Попита Вивиен, правейки последен опит да определи сама съдбата си. Ще ви убия, леди, и брат ви също, на място. Като се вземе предвид репутацията ви, едва ли ще бъда обвинен, отговори хладнокръвно графът и като взе елегантната ръка на Вивиен, я постави в грубата лапа на Саймън де Бомон. Вивиен направи опит да измъкне ръката си, но бъдещият и съпруг я сграбчи силно и изръмжа. Хайде, леди, не бъдете глупава. Свещеникът извърши бракосъчетанието колкото можеше по-бързо. Не се чувстваше добре в голямата зала на Дюбретан. Със сигурност мястото бе прокълнато. Съмняваше се дали някога тук бе споменавано името Божие. Когато привърши, бързо направи кръстния знак над младоженците и кимна към графа. Сега, изрече граф Алън весело, като че ли събитието бе щастливо, накарайте слугите си да донесат вино, леди, и ще вдигнем тост за вас и съпруга ви, а след това двамата с брат ви ще ми се закълнете във вярност. Когато всички бяха с бокали в ръце, графът вдигна своя и пожела. Дълъг живот и много деца. Саймън де Бомон се засмя и изненадващо белите му зъби се откроиха върху загорялото му лице. Ще положим всички усилия да ви дарим с поколение предани синове и дъщери, обеща той и прегърна съпругата си през кръста, но бе принуден да я пусне, за да може Вивиен и брати да се закълнат във вярност. Преди да си тръгнем, попита графът, ще ми кажете ли коя е другата дама тук? Съпругата ми, отговори ги Дюбретан. Хубаво е, отбеляза графът. После се обърна към Саймън. Знаеш инструкциите ми, де Бомон. Пази цитаделата за Бретан. Графът и малката му група напуснаха замъка. Ще наблюдавам от стените, предложи Хю, и ще ви докладвам, леди. Той се поклони и бързо излезе от залата. Хората ти трябва да научат, че сега аз съм господарят тук, изрече строго Саймън де Бомон. Ти си съпруг на сестра ми, де Бомон, каза му ги, но цитаделата принадлежи на Виви. Може да планираш отбраната й, но съпругата ти е господарката тук. Без волята й, никой няма да се подчинява на заповедите ти. Ще противоречиш на владетеля на Бретан. Настръхна де Бомон. В думите ми няма предизвикателство. Ти просто не разбираш. Позволи ми да ти обясня, но ела да се настаним удобно, докато говоря. Той се върна до масата, седна и сложи бел в скута си, като започна да я храни с хляб и сирене. Тук, в цитаделата, цари матриархат. Замъкът е бил наследяван от най-голямата дъщеря в продължение на толкова много векове, че никой не си спомня от кога е установена тази традиция, де Бомон. Жените понякога са имали съпрузи, друг път не, но винаги са били единствените господарки на цитаделата. Съпрузите и любовниците им не са били нищо друго, освен приятно развлечение. О, между другото, знаеш ли, че сестра ми е имала любовници, откакто навърши 14 години? Надявам се, че си добър в леглото, братко Саймън. Вивиен е ненаситна в своята страст. Сега разбираш, нали? Няма да ти пречим по никакъв начин да изпълняваш дълга си към граф Алън, но и ти не трябва да смущаваш начина ни на живот в замъка. Саймън де Бомон бе в бесен, но като се огледа наоколо и забеляза бандата грубияни в залата, осъзна, че шансовете му да оцелее са малко, ако се противопостави. Вероятно искаха да се опълчи срещу тях, за да го убият. В какво леговище на злото го бе изпратил господарят му? Новият му роднина се усмихваше хищнически и той се ядоса. Нямаше да позволи този мъж, нито сестра му да го заплашват. Защо храниш съпругата си? Попита той, за да смени темата. На Бел е позволено да яде и да пие, само когато аз пожелая, поясни ги Дюбретан. Тя е много покорна малка женичка. И той погали гърдите и под туниката. Аз я къпя също, нали, мила? Тя е толкова сладка, нали, Бел?
Щом вие казвате така, милорд, отговори Изабел. Ги се засмя. Виждаш ли, братко Саймън? Тя е истинско съкровище. Хю отново влезе в залата. Армията на графа се скри зад хълма, съобщи той. Изпратих конници след тях, за да сме сигурни, че са се оттеглили, а не е някаква измама. Той седна от другата страна на Вивиен и посегна към каната с вино. Наля си пълна чаша и изпина един дъх червената течност. Яденето бе сервирано и те започнаха да се хранят мълчаливо. След това ги подметна злобно. Сестричке, мисля, че е време да отведеш съпруга си в леглото. Външността му подсказва, че може да се окаже ненаситен жребец. Той се обърна към Саймън. Ще внимаваш да не я смачкаш под огромното си туловище, нали? Ще останеш доволен от съвършеното и телосложение и бялата й кожа. Говориш, като че ли я познаваш, отбеляза Саймън де Бомон. Ги се изсмя бурно. Разбира се. Кой си мислиш, че е бил първия любовник на сестра ми? Аз. Рицарят пребледня шокиран. Това е забранено, каза той. Забранено. Ги се изсмя отново. Нищо не е забранено за Дюбретан, братко Саймън. Абсолютно нищо. О, ги. Вивиен сгълча брат си. Трябва ли да му издаваш всичките ни тайни? После и тя се изсмя. Е, може би не всички. Лейди, изрече строго Саймън де Бомон, от сега нататък ще се държите като добра съпруга християнка или ще се наложи да ви запозная с правилата на благоприличието. Вивиен се засмя. Искаш ли да приличам на Бел, Саймън, съпруже мой? Бел е толкова покорна. По желание на брат ми тя легна заедно с него и с сър Хю, за да се развличат с нея. Ще позволим ли на сър Хю да прекара някоя нощ с нас, след като двамата се опознаем по-добре? Измърка тя в ухото му и облиза устни. Саймън де Бомон бе шокиран. Не бе сигурен дали да й повярва, но тонът й бе така изкусителен. Тя цялата бе възбуждаща. Той усети как желанието се надига в него, стана и я дръпна. Заведи ме в стаята си, Вивиен. Възнамерявам да те опозная по-добре. Но искам да те предупредя, леди, че съм неуморен любовник. Аз също, засмя се Вивиен и го поведе. Ги стана. Да последваме примера им, каза той и изведе Бел от залата. Хю остана сам. В известен смисъл бе успокоен, че се е отървал от тях. Тази вечер щеше да спи сам за пръв път от месеци насам. Стана и отиде при соколарите в плевника. Успяхте ли да поговорите с хората от Лангстън? Попита той. Какво ви казаха? Няма да тръгнат без леди Изабел, отговори Ален. Проклети глупаци! Като че ли ще я изоставим тук? Тя предложи това, разказах Хю. Но аз й отговорих, че когато потеглим, всички ще сме заедно. Но как, милорд? И кога? Обади се Линд. Хю поклати глава. Чувствам се като истински глупак, призна той. Все още не зная. Напрягам мозъка си, но не успявам да измисля никакъв план. Смятах да разкажа на граф Алън историята ни, но се опасявах, че няма да предприеме нищо. Ще се върна утре сутринта, когато моят Абел ще посети Купър. Ще поговорим тогава. Може би тя ще има някакво предложение. Той ги остави и отиде в новата си стая в замъка, за да спи. Когато настъпи утрото, Хю отново се отправи към клетките на соколите и завари Бел там. Зная път от замъка навън, без да се минава през подвижния мост, изрече тя развълнувана. Научих вчера за него, но не успях да намеря удобно време, за да ти кажа, с цялата тази суматоха около женитбата на Вивиен. Какъв е пътят? Попита Хю. Ги ще ми го покаже днес. Има стъпала от най-дълбоките зимници, през скалата към брега. Трябва да научим кога се вдига приливът обаче, защото понякога се наводнявали и ако попаднем там, може да се удавим, продължи бързо Изабел. Хю, най-после имаме шанс. Да, съгласи се той, но после додаде, ще трябва да узнаем и какво е разстоянието по край брега от тук до Нормандия и дали може да се минава. Трябва да намерим начин да изведем конете си от тук, и Купър също. Може би хората от Лангстън биха могли да излязат през портите и да изведат конете, за да ги потренират малко. Аз мога да взема Купър. Не, по-добре Алън и Линд. Ще отведат птиците на полето, за да ги дресират. Никой няма да се усъмни в тях. Точно това ще направим. После се замисли. Но къде ще отидем, милорд? В двора на херцог Робърт Фруан. Той сигурно ще ни помогне да се върнем в Англия. Не се сещам за друг начин, а вие? Хю поклати глава.
Можем само да се молим да е в добри отношения с крал Хенри, моя бел. Ако братята са във война, ние отново ще попаднем по средата. За двама души, чието единствено желание е да водят спокоен живот. И двамата се засмяха. Глава 17. Невъзможното стана. За една единствена нощ, Вивиен Ди Обретана разлюби Хю Факоньер и се влюби безумно в Саймън Де Бомон, своя съпруг. Тя едва вярваше, когато го съобщи на брат си. Прекрасен е, Ги. Той е всичко, което винаги съм искала да е един мъж. Неуморен любовник. И не се страхува от нас. Дори ме наби, завърши шепнешком тя. Той какво? Ги Ди Обретан бе вбесен. Сигурно не бе чул добре. Той обичаше да наказва нежно жените, но винаги го правеше с обич, не брутално. Едва сега забеляза, че по бялата кожа на Вивиен личаха следи от удари. Ги Ди Обретан никога не бе белязал жените така. Никога? Бях много непослушна, засмя се сестра му. Да не си загубила разсъдъка си. Попита я гневно брати. Ти си Вивиен Ди Обретан, а не някоя глупачка с незначително потекло. Този човек дори не ти е равен, иначе сам щеше да притежава земя. Как се е осмелил да се държи жестоко с теб? Хареса ми, призна тихо Вивиен. Не разбираш ли, братко? Този мъж е по-силен от мен. Цял живот съм била великата Вивиен Ди Обретан, магиосницата, опасна дори да се погледне. Всички любовници, които съм имала, се страхуваха от мен. Може би Хюне, защото, след като не помнеше нищо, не знаеше какво е страх, но ще ти призная нещо, което никога не съм се осмелявала да изрека на глас, макар дълбоко в сърцето си да го знаех. Хю е обичал преди. Която и да е била, дори без да я помни, той все още я обича подсъзнателно. Никога не ми се отдаде напълно, макар и да беше преден. Аз го обичах, но не смеех да му се посветя всеотдайно от страх, че паметта му ще се възвърне и тогава ще ме презре. С Саймън не е така. Той все още не ме обича, но и това ще стане. Аз го обичам така, както никой друг. Той ще ме има изцяло. Тялото ми, ума, да, дори душата ми, или ще ме убие. Вече ми го каза. Но аз съм щастлива да съм негова. Ги Ди Обретан бе ужасен. Виви, изрече той мило. Държиш се като глупаво дете. Хора като нас не смеят да обичат по този начин. Това ни прави слаби. Той взе ръцете й. Малката ми сестричка, наслаждавай се на похотливия си жребец, но не го обичай с такава дълбока и пламенна страст. Това ще те обрече на гибел. А ти, брат ми, отговори му тя също толкова мило. Не обичаш ли твоята хубава бел така? Не ме лъжи. Забелязала съм начина, по който я гледаш. Да, призна ги. Обичам я, Виви, но никога няма да й позволя да вземе връх над мен, както ти допускаш да стори това новият ти съпруг. Аз винаги владея положението. Изтощена съм да се контролирам. Уморена съм да вдъхвам страх, каза Вивиен. Искам да бъда като другите жени, Ги. Ти никога няма да бъдеш като другите, отвърна и той ядно, и когато желаеш това, ти посрамваш рода ни. Ние сме Ди Обретан. Произхождаме от велика фамилия. Ти, сестра ми, си като прекрасна расова кобила, но си взела за партньор обикновен глиган от гората. Надявам се да не съжаляваш. Трябва да отпратиш Хю, каза Вивиен, като пренебрегна очевидния яд на брат си. Не. Ги бе категоричен. Няма да го направя. Сама му кажи какви чувства изпитваш към съпруга си. Тогава ще му предложиш да остане като рицар в замъка или да си тръгне. Ще се моля да остане, Виви, защото съм убеден, че ще ни е необходим в дните, които ни предстоят, в противен случай твоят съпруг може да напълни цитаделата с себе подобни. Ще останеш ли поне с мен, когато съобщя на Хю? Попита Вивиен брат си. Ако се ядоса, зная, че можеш да го успокоиш. Ще остана. Къде е Саймън сега? Спи. Тя поруменя. Ще се върна скоро при него. Ги изсумтя, не можеше да повярва. Никога през живота си не бе виждал Вивиен да се изчервява като момиче. Всичко това бе твърде смущаващо. Хю се появи от клетките на соколите в компанията на Бел, но и двамата Ди Обретан бяха прекалено объркани, за да забележат. Ела да пинем, Хю, покани го ги. Вивиен има доста шокиращи новини. Той напълни бокалите и отчупи голямо парче хляб, което плъзна върху масата към другия мъж. Седни в скута ми, Бел, и ще те нахраня, докато сестра ми говори. Изабел покорно се настани в обятията му и отвори уста като малко птиче. Бе привикнала да се храни по този начин. Хю, започна Вивиен, не трябва да казваш на Саймън,
че си ми бил любовник. Дори не трябва да правиш подобен намек. Разбираш ли ме? Щом така желаеш, леди, на заповедите ти съм, отговори Хю, като се чудеше за какво става въпрос. Обикновено Виви се държеше смело с любовниците си. Сега изведнъж започна да заеква като някоя девица. Забавно. С тихия си, драматичен глас Вивиен Дюбретан обясни и причините за молбата си, като завърши забележителното си обяснение с думите. Можеш да останеш в цитаделата като рицар или си свободен да заминеш с хората си, но никога повече между нас няма да има нищо, Хю. Схващаш, нали? Той бе поразен. Само преди един ден тя се кълнеше във вечна, неумираща любов към него, вбесена и вилнееща от решението на граф Алън да й даде непознат за съпруг. Сега изведнъж всичко, което бе имало между тях, бе станало незначително пред тази нова велика страст. Хю изпита невероятно облегчение, но се почувства и леко обиден. За секунда погледът му се кръстоса с този на Бел. После преглътна с усилие. Това бе единственото, което успя да направи, за да запази спокойствие. Няма ли да кажеш нещо? Попита Вивиен. Бе очаквала протести, любовни обяснения, а не мълчание. Леди, стъписан съм от думите ти, започна той. Няма да издадеш нищо на Саймън. В гласа й се долови отчаяние. Хю поклати глава. Вие възстановихте здравето ми и съм ви благодарен. Нямам желание да се противопоставям на онзи огромен звяр, за когото се омъжи, Виви. След време тази твоя нова страст ще избледне и ти ще ме пожелаеш обратно в леглото си, скъпа. Оставаш или заминаваш? Попита тя раздразнително. Колко по-лесно щеше да й бъде, ако изчезне, помисли си Хю, но не можеше да напусне цитаделата, без да намери начин да вземе и съпругата си. Съпругата, за която дори не подозираха, че има. Той се засмя грубо. Зная, че ти се иска да си тръгна, но за сега ще остана да ти служа. Нямам къде другаде да ида. Да. Обади се ентусиазирано ги. За мен това е добре. Вивиен определено не бе очарована от този развой на нещата, затова Хю реши да й подскаже нещо, с което да отвлече вниманието й. Не исках да ти казвам, защото знаех колко много се страхуваше от това, изрече Хю, но преди няколко дни паметта ми се възвърна. Моите войници потвърдиха самоличността ми. Не са се осмелявали да ми помогнат да се излекувам, защото са се страхували прекалено много от теб. Знаех си. Изрече триумфално Вивиен, но бе изненадващо успокоена. Аз съм Хю Факоньер, обикновен рицар от Уорчестър. Тъй като съм по-малък син, обикалям заедно с хората си, за да си намеря място. Сър де Манвил ми обеща, но когато не успяхме да се споразумеем за условията, той ме хвърли в тъмницата си, където ти ме намери. И нямаш съпруга? Попита тя. Не, леди, имам любима в Англия, която вероятно вече се е омъжила за друг, отвърна хитро Хю. Може би някой ден ще се завърна у дома и ще намеря друго момиче, но за сега нямам какво да предложа на никоя. Вивиен изпита върховно облегчение. Възвръщането на паметта му бе преимущество за нея. Сега нямаше да я предаде. Благодарна съм, че ще бъдеш на служба при мен, сър Хю Факоньер. Тя се усмихна, взе малко храна и допълни. Сега трябва да се върна при съпруга си. Ще се събуди и ще иска да утоли глада си. И тя бързо излезе. Напълно е загубила разсъдъка си, изрече гневно ги, когато сестра му напусна голямата зала. Държи се като девица с първия си мъж. Радвам се, че оставаш, Хю. Може да ми е необходима помощта ти, за да защитим това, което принадлежи на Дюбретан, от този побойник, който графът ни изпрати. Като че ли сестра ми е омагьосана. Очите му изведнъж заискряха. Това трябва да е. Магьосницата е омагьосана. Не. Намеси се тихо Бел. Тя просто е убедена, че наистина го обича, милорд. Не й отказвайте това щастие. Никога не съм го правил, отговори ги, но Саймън де Бомон е като опасен глиган в шубраците. Не ми харесва, нямам му доверие. Той първо е човек на графа, а след това съпруг на сестра ми. Мъж, който се заклева във вярност, прави това първо към своя владетел, а след това към съпругата си, каза Хю благоразумно. Нека да видим как този човек ще се държи с Виви. Ги кимна мрачно. В момента наистина не можеше да стори нищо. Ако Саймън де Бомон се окажеше такъв, за какъвто го смяташе, тогава все някога щеше да се издаде и те щяха да действат. Изабел се опита да разсее лошото настроение на Гидио Бретан. Наклони се и прошепна нежно до ухото му.
Мога да си представя какво прави сестра ви и женихът и сега, милорди. А вие? Тя духна леко в ухото му. Дали да не запълним времето си по същия начин? Хю може да се погрижи за ежедневните дела в цитаделата, нали? Ох, как ме стягат тези дрехи! Гидиобретан се изправи, прегърна любовницата си. И без да каже нито дума, излезе от помещението. Хю ги наблюдаваше да се отдалечават, разбирайки тактиката на Изабел, но въпреки това обзет от ревност. Не можеше да избегне факта, че е любовница на Ги. Когато той притежаваше Вивиен, не му се струваше толкова лошо. Сега обаче всичко бе различно и той бе излишния. Нима постъпи глупаво, като отказа да напусне замъка, когато Вивиен му даде тази възможност. Но как би могъл да вземе Изабел със себе си? Ако тя изчезнеше, бързо щяха да разберат къде е отишла. Трябваше да има начин да я измъкне от цитаделата, за да се приберат в дома си. Може би щеше да успее да убеди Саймон де Бомон да отведе Вивиен в двора на граф Ален. Хю поклати глава. Не се съмняваше, че Саймон ще бъде горд да се поперчи с красивата си съпруга и до каква степен я командва, но не те бяха проблема. Проблема бе ги. Те нямаше да поискат да го вземат със себе си, а и ги нямаше да остави Изабел. Маниакалната му страст към нея бе очевидна. Хю напрягаше ума си, за да намери отговор. Когато пристигна в цитаделата, Саймон де Бомон донесе новини от света около тях. Седна на господарската маса вечерта, влязъл в ролята на господар на замъка, докато ги вътрешно кипеше от гняв. Беше му измислил много сполучлив прякор, Глигана. Бе висок колкото Хю, но много здрав и як. Тъмните му очи бяха малки. Блестяха като черен кехлибар и непрекъснато се въртяха, като рядко се задържаха на едно място, докато се озъртаха наоколо. Почти нищо не убягваше от вниманието му. Наследниците на завоевателя отново са в конфликт, разказа той, а пълната му ръка стискаше бокала. Граф Ален е мъдър. Стои на страна и наблюдава, но не се намесва. Как може? Попита Хю. Женен е за сестра и ми не може да прояви предпочитание към единия или другия, освен ако това не е абсолютно неизгодно за него. Да. Потвърди Саймон и удари с чаша върху масата. За него не е изгодно да се намесва, въпреки че и двамата го подтикват да го направи. И той отпи голяма глътка вино. Какво се е случило, милорд Саймон, за да подтикне братята отново да се скарат? Попита тихо Бел. Нуждаеха се да съберат колкото могат повече информация, тъй като трябваше да прекусят Нормандия, за да се доберат до Англия. Отново тези проклети Монтгомери, обясни Саймон. Херцог Робърт приел с отворени обятия Робърт де Белън в двора си. И то след като крал Хенри го проклади от Англия заради бунта му. Английският крал бе силно обиден от постъпката на брат си. Да, каза Бел. Разбирам защо. Нима Хенри е започнал военни действия, само защото брат му е приел радушно Робърт де Белън. Сигурно има нещо повече, попита Хю. Да, отговори Саймон. Дебелън плячкосваше земите в Нормандия на васалите, верни на английския крал. Херцогът или не можеше, или не искаше да го спре. И тогава херцог Робърт го прие тържествено в двора си. Естествено, крал Хенри бе обиден. Саймон взе един еленски бут и отхапа от месото, като започна да дъвче шумно. Засмя се доволен, когато Вивиен лично му наля сребърната чаша с червено вино. Англичаните изпратили ли са армия? Почуди се Хю. Малка, отговори Саймон. Тези нормандци. Такива хора. Не може да им се има никакво доверие, но вие англичаните го знаете. Най-видните благородници на херцога се съюзиха с английските рицари. Не че това имаше някакво значение. После един от най-високо поставените нормандски благородници, Уилиям Мортейн, напусна Англия, за да направи заговор с херцога срещу краля. Кралят си присвои земите му. Пфу, нормандци. В Бретан поне човек знае ясно кои са му врагове. И той отпи отново от виното. В Бретан враговете никога не се променят. Ако някой ти е враг, такъв си и остава, докато единият не умре. Така е много по-лесно. Хю не успя да въздържи усмивката си. Да, съгласи се. После добави, предполагам, че е опасно да се пътува из Нормандия. Хубаво е, че сме далеч, тук, в цитаделата, нали? Саймон де Бомон кимна утвърдително. Участвал съм в достатъчно битки, за да ми стигнат до края на живота. Бях с граф Ален на кръстоносен поход. Вече съм готов да остана на едно място и да създам семейство.
Изразяваше се недоделано, помисли си Хю, но по принцип не бе лош човек, въпреки очевидната неприязен на Гидиобретан към него. Саймън де Бомон бе праволинеен, предан на своя господар. Колко такива като него познаваше? Щеше да защитава замъка заради своя владетел на всяка цена. Както аз бих сторил същото в Лангстън заради Хенри, ако някога успея да се прибера у дома, помисли си горчиво Хю. Положението, описано от Саймън де Бомон, бе доста лошо. Хю не би се осмелил да вземе Изабел и да се опитат да прекусят Нормандия. Беше прекалено опасно, особено за жена в нейното положение. Съмняваше се дали той самият и хората му щяха да минат без жертви. И със сигурност не можеха да потърсят убежище в двора на херцог Робърт. Хю бе човек на крал Хенри. Нямаше да предаде стария си приятел. И двамата с Изабел щяха да бъдат изложени на опасност в Руан, особено ако Ричард де Манвил беше там и се ползваше с закрилата на херцог Робърт. Изабел позна по лицето на Хю за какво мисли. Бяха попаднали в капан и едва ли щяха да успеят да избягат от цитаделата в близко бъдеще. Вземи мъжете и вървете сами, умоляваше го тя, когато се срещнаха следващия път при соколите. Зная, че ще ви бъда в тежест, но вие сигурно ще преминете. Тук съм в безопасност. Можеш да се върнеш за мен, Хю. Нетърпелива си да се отървеш от мен, за да продължиш да се въргаляш с любовника си, без да изпитваш вина. Мразеше се, докато изричаше тези думи. В очите й бързо се появиха сълзи, но тя не каза нищо, само се обърна и напусна помещението. Тя носи дете от друг, обади се Алън. Може би ще е най-добре да я оставим тук, милорд. Хю изруга тихо. Тя носи моето дете, момче, не на друг. И понеже нямаше избор, защото искаше доброто име на Изабел да не бъде опетнено в бъдеще, той разказа на Алън и Линд истината. Двамата соколари бяха стъписани от тази история. Тези Дюбретан със сигурност са изчадия на дявола, Алън успя да промълви най-после. Той бе пребледнял. Линд не каза нищо, но Хю можеше да си представи какво си мисли, защото младежът обожаваше Изабел. Тя бе неговата господарка. Състоянието на Изабел започна да проличава полеко за обление и корем под полата и туниката. Есента настъпи с приятните, топли дни и прохладните, дълги нощи. Еротичните страсти на Гидиобретан като че ли започнаха да намаляват, докато наблюдаваше Бел да наедрява с детето, което той считаше за свое. Начинът на действителното му зачатие нямаше значение, защото не бе ли споделил и той сладостта на Бел заедно с Хю Факоньер през онази нощ. Участието на Хю при създаването на бебето, което щеше да се роди през пролетта, вече не бе важно. Ги смяташе детето за свое и ако някой се осмелеше да твърди обратното, щеше да понесе последствията. Саймън де Бомон не знаеше истината. Вивиен не би я споделила с него, защото това означаваше да признае и своя дял в заговора. Ги мразеше зетси. Бе толкова обикновен човек. Бе взел красивата, екзотична Вивиен и предужасения поглед на брат и я превръщаше в обикновена жена. Вече носеше прекрасната си черна коса на плитки, главата й бе покрита скромно с бял вуал. Приличаше повече на някоя монахиня, отколкото на възбуждаща дама от плът и кръв. Когато подхвана този въпрос една вечер, зет му заговори пръв, вместо да остави Вивиен да му обясни. Старите саксонци са карали съпругите си да бръснат главите си в знак на покорство, избоботи той. Жената трябва да изглежда скромна. Вивиен бе прекалено пищна, но не е знаела, след като е била изолирана тук цял живот. Като нейн съпруг, мое задължение е да коригирам поведението й. Не съм ли прав, ангел мой? О, да, скъпи милорд, изрече смирено Вивиен, като взе голямата, космата ръка на съпруга си и я целуна. Аз съм на твое разположение. Ги изпита физическа болка. Какво бе станало с гордата му и независима сестра? Неспособен да го понесе, той напусна залата. Трябва да убия този негодник, който така промени прекрасната ми Виви, помисли си ги. И ако не го сторя скоро, тя толкова ще се промени, че никога няма да мога да я направя същата. На Бел и бяха показани стъпалата към брега и след като научи кога е приливът, сега слизаше до морето всеки ден, за да се разхожда. Повечето пъти беше сама, което предпочиташе. Вятърът и мъглата, изглежда, я успокояваха. Никъде другаде не намираше такъв покой. Напрежението между ги и Саймън ставаше все по-лошо, с всеки изминал ден. Саймън де Бомон в началото се бе опитал да успокои чувствата на Гидиобретан към Вивиен, но когато стана очевидно,
че няма да успее, Саймън престана да полага каквито и да било усилия, като вмеси още повече ги, заявявайки му, че той, Саймън де Бомон, е господар на цитаделата. Ако това не допада на ги, може да си потърси дом на друго място. Вивиен стоеше до съпруга си с самодоволна усмивка на красивото лице, докато Саймън говореше. Вивиен знае, че не мога да си тръгна, отговори тихо ги. В гласа му обаче се долавяха опасни нотки и като го чу, сестра му пребледня. Замълчи, брат ми. Извика тя. Знаеш, че си добре дошъл тук, докато решиш да останеш и уважаваш авторитета на съпруга ми. Тя се обърна към Саймън. О, милорд, трябва да се опиташ да се разбираш по-добре с брат ми. Защо трябва да остане? Попита Саймън. Търпението му вече се изчерпваше. Защото моето дете, детето, което моят Абел носи, ще наследи имението на Дюбретан, отговори ги. Тези владения се наследяват по женска линия, противопостави се Саймън. Да, но ти твърдиш, че ще имаш само синове от сестра ми, и все пак все още не съм забелязал доказателство, че очаква дете, отговори ги. Следователно дъщеря ми, защото съм сигурен, че Бел ще ми роди дъщеря, ще наследи този замък. Едва ли ще отгледам дъщеря си далече от дома й, милорд. Той се усмихна. Така правим ние. Времената се менят, изръмжа Саймън. Не възнамерявам да гледам синовете си ограбени от някакво момиче. Ги отново се усмихна. Когато съпругата ти роди син, милорд, ще обсъдим този въпрос отново. До тогава е глупаво да говорим. Тъмновиолетовите му очи се впериха в тези на Вивиен предизвикателно. Глава 18. Гидиобретан непрекъснато търсеше начин да прогони зет си, Саймън де Бомон, от сърцето на Вивиен. Антипатията между двамата бе очевидна. Един ден жената, която бе отгледала и двамата Дюбретан като деца, дойде тайно при ги и каза. Желаете да се отървете от онзи мъж, лорд, нали? Ще ви помогна, защото не ми харесва начинът, по който се отнася с сладката ми господарка. Тя кимна с беззъбата си уста и очите и заплъмтяха. Какво знаеш, скъпа Мари? Попита той нетърпеливо. Той ще разбие сърцето на Милейди, изрече старицата. Само тя не му е достатъчна, милорги. И тя отново кимна многозначително. Кажи ми, подкания той. Кажи ми, аз ще ти дам лекарство, от което старите ти кости ще престанат да те болят, Мари. Елегантната му ръка нежно помилва сгърчените й пръсти. Две слугини от кухнята, една доячка и средната дъщеря на ковача, задоволяват този похотлив жребец. И две вече очакват деца. Копилетата му ще станат цял легион, милорд, и бедната ми господарка ще бъде толкова нещастна, когато узнае. На всички ни е ясно, че е луда по него, а горките момичета така се боят от гнева й, когато разбере за изневярата му, защото тя със сигурност ще си отмъсти на тях, а не на съпруга си. Не иска и дума да чуе против него, толкова е силно увлечението й. Гидиобретан едва сдържа задоволството си. Постъпи разумно, като ми каза, Мари. Ако Саймън де Бомон я предава, Виви трябва да го научи. Не се страхувай, Мари. Аз ще защитя сестра си и ние скоро ще се отървем от този глиган. Възрастната жена кимна отново. Знаех си, че ако ви кажа, милорги, вие ще оправите нещата. Не позволявайте на този недодялан глиган да нарани сладкото ми момиченце. И тя го потупа по ръката. Вие сте добър брат. И така, де Бомон се възползваше щедро от чара на крепостните селенки. Ги се засмя. Колко предсказуем беше, трябваше сам да се досети. Но сега, благодарение на скъпата Мари, той притежаваше оръжието, с което да се освободи от зет си. Скри се в магическата си стая, без да казва на никого, особено на любимата си Бел, която щеше да се ужаси от плана му и да се опита да го разубеди. Не. Тази вечер щеше да настъпи краят на Саймън де Бомон и после всичко щеше да бъде както преди граф Ален да се появи в цитаделата и да принуди Вивиен да се омъжи, насила. Вечерта седнаха на господарската маса, Вивиен с елегантните дрехи, които бе носила в деня на сватбата си. Господарката на замъка подканяше съпруга си да си пие от хубавото червено вино, което бе накарала да изнесат от избата специално заради него, защото той обичаше да си посръбва. Изабел си помисли, че ги изглежда необичайно нервен, и се чудеше защо. Да вдигнем тост за моя зет, каза ги внезапно, като стана и вдигна бокала си. Пия за твое здраве, Саймън де Бомон, рицарю, който еднакво умело размахваш както меча, така и мъжката си гордост.
Дебомон се почувства определено неудобно и Вивиен бе озадачена. Какъв е този тост, братко? Попита тя ги. Нима не си научила, сестричке. Не мога да повярвам, защото ти винаги знаеш какво става в цитаделата. Съпругът ти е доста расов мъж. Ще има поне 4 копелета до лятото. Ти все още ли не очакваш дете, скъпа Виви? Със сигурност половината от женската прислуга вече е в това положение, благодарение на Саймон де Бомон. И той се усмихна жестоко. Вивиен пребледня шокирана. Огромните и теменужени очи се обърнаха въпросително към Саймон. Милорд. Попита приглушено. Вярно ли е? Саймон де Бомон отпи по-голямата част от виното си. Да. И какво, ако е вярно? Отвърна той дръзко. Каква е ползата да си хвърляш семето в безплодна нива, леди, защото ти със сигурност си ялова, иначе досега щеше да очакваш дете от мен. Мислиш ли, че това са първите копелета, на които ще съм баща? Искам синове, леди. Ти не можеш да ми ги дадеш. Ще призная най-способните от незаконните си, когато пораснат. Щом вече не е необходимо да сучат от майките си, ще бъдат доведени в замъка, за да бъдат отгледани тук. Ти, леди, можеш да ги научиш на изискани обноски. Поне за това те бива. Няма да те изгоня от дома ти. Не съм жесток човек. Непоколебимата Вивиен бе съсипана от тези груби думи. За миг загуби способността си да говори. Ги се усмихна злорадо. Чули го, сестричке? Определил е хубаво бъдеще за копелетата си. Доволна ли си да узнаеш, че и ти ще имаш участие в бъдещето на тези момчета? Мащеха, която да ги научи на обноски? Ги се засмя, но теменужените му очи потъмняха от гняв. Той впери поглед в зет си. Няма да ти позволя да срамиш сестра ми, Дебомон. Сега отровата, която ти дадох, недодялан глиган такъв, започва да изгаря стомаха ти. Усещаш ли я? Той отново се засмя. Изабел я побиха ледени тръпки от този звук. Двамата с Хю се спогледаха за миг въпросително. Ги, какво си направил? Извика Вивиен, когато широкото лице на Саймон де Бомон побеля. Той очевидно изпитваше ужасни болки. Лицето на умиращия бе плувнало в пот и той се бореше за глътка въздух. Наистина ли си мислеше, че щях да ти позволя да притесняваш сестра ми публично, де Бомон? Наистина ли вярваше, че властта на твоя граф Ален може да надвие мощта на Диобретан? Когато господарят ти си направи труда да се поинтересува за теб, ще му разкажем за болестта, която те е сполетяла, и колко много сме скърбили, че си се пренесъл в отвъдното. Ги се усмихна жестоко на жертвата си, докато наблюдаваше как смъртта слага своя отпечатък върху него. Едрият рицар се гърчеше в ужасни предсмъртни болки. Та ти дявол, изстена той. Тялото му подскочи няколко пъти, обзето от спазми, и после остана неподвижно. Дишането му спря. Изабел бе замръзнала от ужас. Не можеше да повярва на това, което току-що бе станало. Вярно, че Саймон де Бомон не бе особено приятен човек, но той бе умрял така потресаващо от ръката на Гидио Бретан. Вивиен започна да вие от скръп, скубейки косата си от мъка. За Бога, Виви, изрече брати. Той бе истински звяр. Биеше те. Изневеряваше ти. Засрамваше те пред другите, а ти скърбиш за него. Трябваше да го убие на сутринта, когато се омъжи за него. Сега поне можем да се върнем към нормалния си живот. Ще хвърлим тялото му от стените в морето, за да нахраним рибите. Каква хубава храна ще бъде, нали? Красивото лице на Вивиен бе станало безизразно, когато изгледа брат си. Ти не разбираш, Ги. Аз го обичах. Каквото и да ми бе направил, аз го обичах. Погледна го през влажните си ресници. Как успя да сториш това зловещо нещо, Ги? Как? Всички пихме вино тази вечер. Защо не сме отровени? Виви, Виви, поклати той глава. Толкова лесно ли забрави, че не е необходимо да се избие цялата зала, за да премахнеш един единствен враг? Не съм отровил виното. Тогава щях да застраша всички. Просто отрових чашата, от която пи съпругът ти. В момента, когато я напълни, отровата е потекла в лакомата му уста. Никога не бих ти навредил, нито на Хю, нито на любимата ми Бел, сестричке. Изабел се изправи, за да утеши другата жена, но Вивиен е отблъсна сърдито. Моят Саймон е мъртъв. Никога няма да съм щастлива отново, но ти, братко, ти имаш твоята красива Бел. Не е честно. Хю е тук, за да те утеши, Виви, каза ги. Не искам Хю. Изпищя Вивиен. Искам си моя съпруг. Тя се обърна към Изабел.
Как желая брат ми никога да не те бе намерил? Мразя те? Не, Виви, ги сгълча сестра си. Не мрази Бел, защото след теб, най-много на този свят обичам нея. Така ли? Наистина ли, братко? Темено жените очи на Вивиен заплъмтяха опасно. Искаш нещата да са така, както винаги са били между нас, нали така каза, ги. Много добре тогава, така да бъде. Тя вдигна ръка и между пръстите и проблесна сребърният и нож. Вивиен го насочи към беззащитната Бел. Стревожен вик Гидиобретан се спусна между двете жени. Ножът на Вивиен се заби дълбоко в гърдите му. Изумен, ги се взираше в оръжието, което стърчеше от тялото му. Ги. Изкрещя Вивиен ужасена, когато ръката й пусна ножа. Очите й станаха огромни, щом осъзна какво бе извършила току-що. Ги. О, батко, прости ми. После сграбчи чашата на Саймън и Вивиен Дюбретан и спи до дъно останалото вино. Не мога да живея без двамата мъже, които обичам, заяви тя и се отпусна в стола си. Ще посрещнем заедно смъртта, любими мой ги. Гидиобретан се стропали на колене, а кръвта му избиваше по черната кадифена туника. Бел. Прошепна той и падна, за да умре в нозете й. Изабел закри уста с ръка, за да заглуши вика си. Зеленикаво златистите й очи се местеха от ги към Вивиен, която едва бе жива. Очевидно изпитваше непоносими болки, но не виеше. Тялото й се гърчеше в предсмъртна агония, но красивите й очи продължаваха да се надсмиват над жената, която винаги бе считала за своя съперница. С. Сега, изрече тя бавно, но отчетливо, тис. А що няма да го и? Маш. Гив. И наги ще ми па. Ринад лежи. Главата й клюмна към гърдите и с последни усилия тя промълви, цитаделата. Винаги ще. Бъде ма. Оня. Тялото на Вивиен потрепери за последен път, тя също бе мъртва. Дълго в залата цареше мъртвешка тишина, после нечий глас извика. Цитаделата е прокълната. Бягайте! Бягайте! И голямата зала се изпразни от прислугата и войниците, които бързаха да разпространят мълвата, че Дюбретан не са вече между живите. Само шестимата от Лангстън, двамата соколари, Хю и Изабел останаха. Изабел! Изабел! Гласът на Хю достигна до съзнанието й. Тя съсредоточи погледа си върху него доста трудно, защото великата трагедия бе причина сълзите й да потекат и тя като че ли не можеше да спре да плаче. Добре ли си? Попита я той нежно, като я прегърна успокоително. Сега сме свободни, не покорнице. Всички ние можем да се завърнем у дома. Трябва да ги погребем, отговори му тя. Не можем да ги оставим така, Хю. Не можем. Опитваше се да си възвърне самообладанието и изтри сълзите си с опакото на ръката. Да, съгласи се той. Трябва да се погребат, преди някой да оскверни телата им. Линд, намери някое потайно място, преди напълно да се е стъмнило. После се върни и ще направим каквото е необходимо. Ще трябва да останем тук тази нощ, но на сутринта потегляме за Англия. Да, милорд, веднага. Отговори Линд, като се усмихна на Алън и на другите от Лангстън. Беше хубаво да си върнат отново стария Хю Факоньер, знаеше, че другите са съгласни с него. В замъка не бе останало живо същество, с изключение на тях. В конюшните обаче соколарите намериха главния ловец и още няколко. Вземете каквото искате, каза Алън, защото със сигурност го заслужавате, но ни оставете конете, за да можем и ние да избягаме от тук. Дойдохме с тях и ще си тръгнем с тях. Оставете и коня на дамата. Той е нейн, не е собственост на Дюбретан. Тя ще дойде с нас. Главният ловец кимна. Честно е. Вие също бяхте принудени да им служите. Право е да си заминете с конете, но защо вие да вземате и нея? Тъй като очаква дете, само ще ви бави. Тя е англичанка и е заварена сестра на Линд, напомни му Алън. Той няма да я остави, а е един от нас. Това се стори разумно на бретонците и като изкараха всички коне от конюшнята, с изключение на тези, които бяха на англичаните, те заминаха. Линд намери уединено място до външната стена на замъка. Наблизо растеше малка горичка. С помощта на другите той бързо изкопа три дълбоки гроба. Като се върнаха в голямата зала, мъжете от Лангстън пренесоха телата на Саймън де Бомон, съпругата му Вивиен и накрая Гидиобретан. Изабел, шептейки молитвите, които си спомняше, и Хю ги придружиха. Вивиен бе положена между брат си и съпруга си. Войниците чакаха смирено, докато техният господар и господарка се молеха над трите трупа. Хю едва погледна към мъжете.
Бе вперил очи в красивата жена, измъкнала го от затвора на Деманвил и след това дарила го с любовта си. Тя бе спасила живота му и той бе длъжник. Бе жестока, егоистична и покварена. Ако не бе загубил паметта си, никога нямаше да я обича. Да, мислеше си той, наистина я обичаше известно време. Господ да му прости. Зеленикаво-златистите очи на Бел се отместиха от Саймън де Бомон и Вивиен и се задържаха върху Ги Дьобретан. Никога преди не бе виждала лицето на смъртта. Беше страшна със своята безвъзвратност. Съжаляваше за смъртта на Саймън и Вивиен, но не можеше да повярва, че Ги наистина е мъртъв. Бе така жизнен. Не бе познавала друг като него и вероятно никога отново нямаше да срещне такъв. Едва ли щеше да говори за това с Хю, съпруга, който си бе върнала, но тя знаеше, че Ги наистина я бе обичал, и въпреки че дори не смееше да признае и пред самата себе си, тя също не бе безразлична към него. Всичко свърши. Нямаше да забрави, но нямаше да се връща назад към този период от живота си. С Богом, милорд Ги, тихичко изрече тя. Покрийте телата и ги погребете, нареди Хю на хората си. Опитайте се да прикриете гробовете, за да не бъдат забелязани. Нека суеверните да вярват, че дяволът е дошъл да прибере своите и да оставим непокътната легендата за Дьобретан. Той се подсмихна. Това ще да им хареса. Когато всички отново се събраха в голямата зала на призрачно притихналия замък, Хю и Бел седнаха, за да обсъдят по кой път да се върнат обратно в Англия. Двамата соколари и войниците мълчаха, докато господарите им спореха. Най-късото разстояние е от Булон до Довър, каза Изабел. Ще бъда много по-щастлива, ако прекарам по-малко време в морето. Твърде е далече, за да стигнем до там по суша, след като кралят и брат му продължават между особиците си. Не помниш ли какво ни разказа Саймън де Бомон? Няма да сме в безопасност в някои райони на Нормандия, след като Робърт де Белъм е свободен. Не забравяй Уилиям Мортейн. Имението му е твърде близо. И двамата ме познават и ще сметнат, че са направили голям удар, ако ме хвърлят в тъмниците си. Въпреки, че не съм нито богат, нито важен, аз все пак съм добър приятел на краля. Пътищата в Нормандия са твърде опасни за дълго пътуване, скъпа. Тогава какво ще правим? Попита Бел. Със сигурност не предлагаш да останем в цитаделата. Въпреки, че Вивиен и Ги са мъртви и погребани, дори в този миг усещам присъствието им тук. Замъкът е обитаван от духове и колкото по-скоро си тръгнем, толкова ще съм по-щастлива, милорд. Съгласен съм, отговори Хю леко раздразнен. След женитбата на Вивиен бях по-свободен, отколкото преди това. Дьобретан притежават малко рибарско селце на няколко мили на север. Утре, щом се зазори, ще се отправим нататък и ще намерим необходимите лодки и хора, за да ни прекарат през Ла-Манша до Англия. В най-широката му част. Извика Изабел, от което войниците спряха разговорите помежду си и изгледаха господаря си и съпругата му. Има няколко острова, моя Бел, успокои я Хю. Ще плаваме от единия до другия на почивки от Олдърни до Уеймаут Бей. Последната част от пътуването няма да ни отнеме повече от един ден при добър попътен вятър. Имаме достатъчно време, преди да задухат северните ветрове и да стане невъзможно да се прекоси Ла-Манша през следващите няколко месеца. Дори да успеем да се доберем до Булон, в което се съмнявам, зимните ветрове до тогава ще задухат, обясни Хю. Ами конете! Предизвика го тя. Не можем да си позволим да оставим 10 коня след себе си. Твоят крал, Хенри Боклерк, със сигурност няма да ни обезщети за тях, изрече язвително тя. Ами птиците? Няма да оставя Купър? Няма да тръгнем само с една лодка, отговори той. Конете, както и птиците, също ще бъдат прекарани през морето. Тогава по-добре да се моля за попътен вятър, каза сухо Изабел, защото разбирам, че сте решен да потеглим през морето. Ще бъдем в Англия скоро, обеща и той с усмивка. Наистина е по-добре, както аз предлагам, скъпа. Ще видим, изрече заплашително Изабел от Лангстън. Върна се в покоите, където бе живяла с Ги, за да вземе някои от вещите си. Мястото й навяваше множество спомени. Тя почти усещаше физическото му присъствие, чувствените му устни, присвити от задоволство, докато я наблюдаваше. Тя взе няколко обикновени удобни дрехи и други дребни неща, които щяха да са и необходими за пътуването. Отмести един камък от стената и извади оттам малка кесия от козя кожа. Беше личната каса на Ги и в нея той държеше сребърни монети. Щеше да ги запази за бебето.
Тя взе обаче една монета, счупи я внимателно и приши парчетата в подгъва на полата си. Отекна гръмотевица, отиде до прозореца и затвори капаците. Над морето се разразяваше буря. Последвалата светкавица озари бушуващите вълни. Прекрасно, помисли си раздразнително Изабел. Дано да отмине до утре. Стори се, че дочу смях зад гърба си. Смехът на ги. Завъртя се бързо, но нямаше никого. Беше сама. Дали беше сама? Бързо събра нещата си и напусна помещението, без да погледне назад. Беше права. Цитаделата се обитаваше от духове. Ги Вивиен никога нямаше да я напуснат. Щяха да я притежават вечно. Преспаха върху сламеници в голямата зала всички заедно, като се събудиха много преди зазоряване. Лин Тялън претърсиха кухнята, свариха овесена каша, намериха хляб от предишния ден и половин гуца сирене. Откриха и малка кошница с ябълки и Изабел нареди да ги вземат заедно с всичко останало, което ставаше за ядене. Хапнаха набързо. Когато излязоха от голямата зала на цитаделата, Изабел си помисли, че всичко наоколо бе странно притихнало. Вчера по същото време замъкът кипеше от живот. Изчака във вътрешния двор да доведат конете. Лин Тялън бяха отишли в клетката на ловните птици, за да ги освободят. Щяха да вземат с тях само Купър и един млад сокол скитник, когато Линт лично бе дресирал. Така бе привързан към него, че не можеше да понеса мисълта да остави великолепното създание. Другите птици бяха пуснати на свобода. Ако ги оставяха в клетката, скоро щяха да умрат от изтощение и глад. Изабел наблюдаваше как птиците, освободени от качулките и връзките, в началото се почувстваха объркани. После исландският сокол, най-смелият от всички, полетя и се стрелна нагоре към небето, като писукаше от удоволствие. Другите бързо го последваха. Хю искаше да задържи исландския сокол, но отговорността бе прекалено голяма, като се имаше предвид какво пътуване ги очаква. Конете бяха готови, но те все още не ги възседнаха. Хю бе решил, че вероятността да привлекат нечие внимание е много по-малка, ако напуснат владението на Дюбретан по вътрешните стълби към брега, отколкото да яздят на открито. Приливът почти се бе оттеглил и щяха да имат възможност да достигнат малкото рибарско селище Бретан-Сюрмер, напълно изолирано от останалите села в имението. Рибарите може би все още не бяха узнали за убийството и самоубийството на господаря и господарката им и вярвайки, че англичаните идват по нареждане на Дюбретан, щяха да им помогнат. Въведоха животните в замъка, а мъжете последваха Изабел и Хю през един широк коридор, който водеше направо към стълбите. Стъпалата бяха широки и полегати, а не стръмни. Бавно и внимателно, животните слизаха по тях. Известно време настъпи пълна тишина, нарушавана единствено от конските копита, но после дочуха шума на морето, все по-силно и по-силно. Най-после стигнаха голяма, висока пещера и като възседнаха конете си, излязоха на брега. Отляво се простираше ярката, синя водна шир. Молете се времето да се задържи, изрече Изабел, като пое купър и пришпори леко гри. Стигнаха селото не след дълго. Слънцето едва изгряваше и рибарите все още не бяха излезли в морето. Изабел не пропусна да забележи предпазливостта, изписана на лицата им, когато ездачите наближиха, но никой не побягна, защото селяните знаеха, че само хора от цитаделата можеха да се появят от тази посока. Групата спря пред рибарите и лодките им. «Кой е старшият тук?» – попита дрезгаво Хю. Дълго време никой не отговори, после един висок брадат мъж излезе напред. Аз, милорд. Не ви ли казаха в замъка да попитате за Жан Пол? Просто ми казаха, че старшият ще ни уреди преминаването обратно в Англия, отговори Хю. Аз съм сър Хю Факоньер, в служба на Дюбретан. Сега се връщам в Англия заедно с съпругата си и войниците си. Нуждая се от лодки за всички ни, както и за животните. Ще има по една сребърна монета, половината тук, половината, като стигнем бреговете на Англия, за всяка лодка, която ни вземе. Как мислиш, господин Жан Пол? Дали времето ще се задържи още 2-3 дни? Старшият кимна бавно. По една сребърна монета за всяка лодка. Това бе цяло състояние, а никой от замъка не е проявявал подобна щедрост. 10 пътника. 10 коня. Двете ловни птици не бяха проблем. Повечето от лодките в селото бяха малки, но имаше 3, достатъчно големи за тази цел. Неговата и още 2. Времето ще бъде същото още цяла седмица, милорд, отговори той. Можем да ви откараме. Джилиан, Люк, пригответе лодките си.
Старшият се обърна към Хю. Среброто, милорд. Хю извади 3 монети от кесията си. Счупи всяка наполовина и даде 3 половинки на старшия, докато другите рибари гледаха с завист. Без нито дума повече, трите лодки бяха изтласкани във водата. В двете натовариха по 5 коня и по 3 мъже. Изабел, Хю и двамата соколари се качиха на тази на старшията, но не и преди бе внимателно да раздели запасите им от храна. Качиха и съдове с вода. Вятърът бе умерен, когато потеглиха от Бретан-Сюрмер. Морето бе спокойно, нямаше и следа от дъжд или мъгла. Постепенно брегът се стопи в далечината и навсякъде около тях се виждаше само вода. Изабел потрепери, загръщайки се плътност на металото. Не харесваше морето и ако дадеше Господ, никога отново нямаше да плава, стига да пристигнеше благополучно у дома, в Лангстън. Англия, мислеше си тя. Лангстън. Имаше моменти, когато бе обзета от отчаяние, че никога повече няма да го види. Сега едва сдържаше нетърпението си да влезе отново в своята голяма зала, да прегърне майка си и малкия Хю. Колко прекрасно щеше да бъде да води спокоен, нормален живот. Когато Хю я притисна към себе си, тя му се усмихна и детето в нея се размърда, като че ли и то одобряваше завръщането им. Бел сложи ръка върху корема си, подтикната от майчиния си инстинкт. И бебето е не по-малко нетърпеливо от нас да стигнем у дома, каза тя на съпруга си. Мислили ли сте как ще го наречем, милорд? Ръката му се плъзна над нейната. Ще го кръстим Хенри, ако е момче, моя Бел, но бих искал Матилда, ако е момиче, като добрата ни кралица, подразния той. Никога няма да кръстя своя дете Хенри, заяви възмутена Изабел. Ако не беше кралят, нищо от това нямаше да ни се случи. Почти ни бе отнет животът и със сигурност ни бе отнета възможността да наблюдаваме как расте малкият ни син. И защо? Заради Хенри Боклерк? Не е името Хенри? Ако не беше кралят, напомни Хю на разсърдената си съпруга, нямаше да се оженим, не покорнице. Освен това идеята да тръгнеш след мен бе твоя, а не на краля. Не мога да не нарека втория си син Хенри, особено ако искам да запазя благосклонността му. Ако не бях тръгнала след вас, напомни му Изабел вероятно за стотен път, нямаше да си възвърнете паметта. Освен това, какъв избор имах? Ако бях останала в двора, вероятно щях да бъда вкарана в леглото на краля. Бихте ли предпочели това? Като не си останала в двора, каза той тихо, бе вкарана в леглото на Гидио Бретан. Кое от двете е за предпочитане, не зная. Поне цяла Англия няма да узнае за срама ми, противопостави се тя. И поне детето, което нося, е законно заради неспособността на Гидио Бретан да има деца. Кралят е известен с плодовитостта си. Щеше ли да ви достави удоволствие да отгледате незаконното дете на краля, милорд? Завърши тя ледено. Туш, не покорнице, отговори той. Бе успяла отново, бе извъртяла логически довод в своя полза. Ти си невъзможна, предаде се той. Изабел извъртя глава и впери поглед в морето. Да, съгласи се тя успокоена. Бихте ли предпочели да съм като мекушавата ми майка? Алет никога не би преживяла това, което ми се случи, милорд. Тя е прекалено нежна и деликатна. В този момент жената, за която разговаряха, сипеше ругатни от новата кула в Лангстън по адрес на заварения си син и неприятния му спътник Люк Десай. Разбойник. Страхливо изчадие на дявола. Крещеше Алет Дебрайърд. После изля съдържанието на нощното гърне върху главите им. Ричард де Манвил отскочи в страни бързо, но приятелят му нямаше такъв късмет и бе залян с миризливата течност. Де Манвил му се присмя, но после изкрещя в отговор на втората си майка. Леди, държите се глупаво. Ще проникна в убежището ви и тогава ще съжалявате, че не сте ме допуснали. Лангстън е мой. Аз ще го държа в името на законния крал на Англия, Робърт Нормандски. Крал Хенри е законния крал на Англия, вонящ негоднико, отвърна Алет. Когато съпругът ми, Хю Факоньер и сестра ти се върнат, ще мечтаеш да не си се раждал, Ричард де Манвил. Хю Факоньер няма да се върне, каза със сигурност Ричард. Що се отнася до сестра ми, ако случайно се появи в Лангстън, ще установи, че отговарям не само за крепостта, а и за нея самата. Внукът ми е господар на крепостта, в случай, че баща му не се завърне, изрече самодоволно Алет. Крал Хенри ще подкрепи претенциите на малкия Хю и ще изрита клющавия ти. Обратно през Ла-Манша в онази му хлясала купчина от камъни, наречена Манвил.
и тя изчезна в колата, като затвори с трясък капаците на прозорците. «Дай ми малката кучка», каза Люк Десай. «Ще я науча на по-добри маниери». Той разтърси мокрия си ръкав, но знаеше, че вонята ще остане, докато дрехата му не бъде изпрана. «Когато завладея цялото имение, обеща Ричард, можеш да правиш с скъпата ми мащеха каквото пожелаеш, но ако Изабел се върне, трябва да се ожениш за нея, за да си затвърдя позициите в Лангстън. Хю Факоньер никога няма да избяга от Дюбретан. Ако вече не е мъртъв». И той се изсмя противно. «Алет за любовница, Изабел за съпруга, ще се наредиш чудесно, Люк. Ако херцог Робърт не успее да завладее Англия, тогава ще се закълна във вярност на Хенри Боклерк, заради това имение, и ти ще продължиш да се грижиш за тях заради мен. Не мога да загубя, скъпи Люк. Не мога да загубя». Алет бе очевидно ядосана в кулата си. «Не мога да повярвам, че Ричард просто влезе в Лангстън и го превзе. Ох, ако само Ролф беше тук, никога не би посмял». «Това наистина е вярно, лейди», съгласи се отец Бернар. Ролф де Брайърд бе заминал отново в служба на краля и се намираше в Нормандия с най-опитните и добре обучени войници от Лангстън, като остави малци на новобранци да пазят крепостта. Те не познаваха Ричард де Манвил, нито дори им се бе сторило вероятно, че двама рицари, придружени от четирима войни, представляваха опасност за Лангстън. Дори Ролф не би предположил подобна дързост. «Сър де Манвил вероятно е следил сър Ролф да замине», каза свещеникът. «Знаел е, че кралят ще го призове и Лангстън ще остане беззащитен без него». «Слава Богу», изрече Алет, «че успях да избягам в новата си кула с децата. Ако Ричард знаеше кое от момчетата е малкият Хю, щеше да го убие, без да му мигне окото. Тогава, ако Хю не се върне, нямаше да има наследник на Лангстън». Тя потрепери. «Благодаря на Господ, че имаме собствен кладенец в кулата и че слугите успяват да ни носят храна, но добри отче, до кога ще успея да издържа така? Не се страхувам за себе си, разбирате, а за децата. Ричард е жесток като баща си. Момчетата трябва да бъдат защитени на всяка цена». «Кулата ви е сигурна, лейди», увери я отец Бернар. «Ричард не е достатъчно умен, за да разбере как се снабдяваме с храна. Няма да остане тук дълго, обещавам ви. Познавам краля, познавам и херцог Робърт. Хенри Боклерк ще надделее. Ще си запази Англия, ще превземе и Нормандия, преди да е изминала и година, обещавам ви. Кралят никога няма да даде Лангстън на Ричард де Манвил. Ще успеем да издържим, докато лорд Ролф се завърне, сигурен съм». В залата Ричард де Манвил седеше на господарската маса с Люк Десай. Въпреки привидната си смелост, той се чувстваше неудобно и малко оплашен, защото истината бе, че е страхливец. Слугите бяха изключително вежливи и не му даваха никакво основание да се оплаче, като се подчиняваха на всяка негова заповед. Двамата с Люк дори бяха удостоени с честта да си изберат партньорки за леглото сред няколко красиви момичета. И все пак Ричард де Манвил знаеше, че напада къщата на сестра си. Мащехата му се бе барикадирала в кулата с децата и с истинския наследник на Лангстън. Свещеникът влизаше и излизаше, въпреки че нашественикът все още не бе успял да разбере как. Сега отецът го предупреди, че душата му се намира в смъртна опасност. «Херцог Робърт няма да надделее, монсеньор. Върнете се в Манвил и се откажете от тази глупава прищявка да владеете и Лангстън». «Лангстън бе крепостта на баща ми и като негов единствен син, ми принадлежи по право», отговори Ричард. «Зная, че баща ви, Бог да даде мир на праха му, е завещал Лангстън на сестра ви, лейди Изабел», отговори свещеникът. «Както Вилхелм Рижави, така и крал Хенри признават нейното право. Сега тя е и съпруга на саксонския наследник на тези земи. Не можете да имате никакви претенции. До сега не сте сторили нищо лошо, монсеньор, въпреки че лейди Алет се страхува за децата. Върнете се в Нормандия, докато все още имате тази възможност». «Никога», извика Ричард де Манвил. Отец Бернар въздъхна. «Тогава дано Господ да се смили над вас, монсеньор, защото нито Ролф де Брайърд, нито Хю Факоньер ще го направят, когато се върнат и ви открият тук». «Хю Факоньер няма да се завърне в Лангстън», отвърна уверено Ричард. «Племенникът ми все още е бебе, а децата често боледуват и много пъти това се оказва фатално. Аз съм единствения господар на Лангстън. Ако херцог Робърт не превземе Англия, тогава ще пледирам пред крал Хенри. Де Манвил винаги са били верни последователи и васали на семейството му.
Отец Бернар преразказа разговора на Алет де Брайърд. Защо е толкова сигурен, че Хю няма да се върне? Очуди се тя. И къде е тази моя дъщеря? Замина преди година и нито дума от нея. Ще й кажа някои неща, когато се прибере у дома. Така да избяга и да остави малкия Хю, но не е ли била винаги своенравна? Вие така твърдите, отвърна сухо свещеникът. Алет де Брайърд бе пример за съпруга и майка, но понякога я намираше за отекчителна. Трябваше да признае, че леди Изабел му липсваше. Отец Бернар се молеше всеки ден за нея, откакто бе заминала. Беше се молил и за Хю и очакваше за връщането им в Лангстън. И двамата щяха да се върнат. Някак си го знаеше. Междувременно, трябваше да се грижи за Алет и за децата, и да се моли по-усърдно да се отърват от Ричард де Манвил. Глава 19. Плаването мина благополучно. Хю Факоньер, съпругата му и мъжете с тях стъпиха на английска земя, след като прекараха 3 дни в морето. Слязоха на скалистия бряг близо до Уеймаут Бей. Платиха на рибарите останалата половина от среброто и те незабавно потеглиха обратно към Бретан-сюр-Мер. Преди да отплават обаче, Хю им разказа за трагедията, сполетя Дьо-Бретан. Свободни сте, приятели, каза той на стъписаните мъже. Не е необходимо вече да се страхувате от тях. Магиосничеството им изчезна заедно с тях. Жан-Пол поклати глава. Може би, рицаро, промълви неуверено той. Изабел не знаеше дали тя или конете се почувстваха по-спокойни да усетят твърда почва под краката си. Всъщност нямаше основания да се оплаква. Пътуването бе минало гладко, без никакви инциденти. Все пак, скърцането на пясъка бе като музика за ушите й. Намериха вода за конете и потеглиха за Уинчестър, където Хю се надяваше, че ще научи новини за краля. Изабел не бе доволна, че ще видят краля отново, но Хю я успокои. Опитът му да те прелъсти не е бил разгласен. Не си го изложила публично, когато си избягала от двора, но е разбрал урока, който си му дала. Няма да се опита да пречупи съпротивата ти отново, особено след като аз съм с теб, моя Бел. Въобще не трябваше да прави подобен опит, отвърна троснато Изабел. Той е крал, отговори Хю и присвира мене. Не е извинение за лошото му поведение, не отстъпваше Бел. Хю не си направи труд да отвърне на съпругата си, защото как би могла Изабел да разбере човек като Хенри Боклерк. Със сигурност нямаше да му е приятно Хенри да се забавлява с жена му, но все пак кралете бяха различни. Ако беше с нея, това нямаше да се случи. Ако бе послушала съвета на Ролф и бе останала в Лангстън, нямаше да се стигне до това положение. Разбира се, ако го изречеше на глас, Изабел отново щеше да му отговори, че ако не бе отишла в двора, а след това и в Бретан, той едва ли щеше да си възвърне паметта и вероятно все още щеше да е пленник на Дьо-Бретан. Хю Факоньер се усмихна сам. В този случай бе по-добре да замълчи, вместо отново да изслуша строгата лекция на съпругата си за разюздаността на крал Хенри. В Уинчестър разбраха, че кралският двор в момента се намира там, но владетелят е заминал 2 седмици на лов. Хю Факоньер потърси личния управител на краля и му съобщи, че се е завърнал в Англия и се прибира у дома си в Лангстън. Като излезе от стаята на управителя, той зърна Ролф де Брайърд в коридора и му викна. Дочувайки гласа на приятеля си, Ролф се обърна и по красивото му лице се появи усмивка от изненада и радост. Двамата мъже се прегърнаха и Ролф попита. Къде, по дяволите, беше Хю? Леди Изабел с теб ли е? Не можем да се върнем при Алет без дъщеря й. Да, Бел е с мен, отговори Хю. Благодарение на скъпия и брат, и двамата с Бел бяхме затворени при приятели на Деманвил. Бяхме в Бретан, затова не сте могли и да ни намерите, въпреки че Бел успя да ме открие. С помощта на мъжете от Лангстън и соколарите ни, успяхме да избягаме неотдавна и да се завърнем в Англия. Бих казал, че моята Бел и аз прекарахме часовете, докато бяхме в плен, изключително приятно. През пролетта очакваме дете. Това бе историята, която бяха съчинили с Изабел, за да обяснят дългото си отсъствие. Соколарите и войниците се съгласиха, че този вариант е достоверен и се заклеха, че ще повтарят същото. Те и без това знаеха малко от случилото се в действителност, но и то ги бе изплашило до смърт. Като рибарите от Бретан-сюр-Мерите не бяха сигурни, че е сложен край на магиосничеството на Дьо-Бретан. Колкото по-малко се говореше за престоя им в Бретан, толкова по-добре. Изабел остана доволна, като узна, че кралят е отишъл на лов и 2 пъти по-доволна да види втория си баща. Не ми се карай, татко Ролф, каза тя.
Кю нямаше да се прибере от дома без помощта ми. Вероятно щеше да си дойде много по-скоро, ако не беше с него, за да се тревожи, отговори Ролф, все още раздразнен от начина, по който така хитро го бе надиграла и заминала за Бретан. Не, Кю защити съпругата си, като добави още малко подробности. Бях получил тежък удар по главата и докато Бел не ми помогна да възвърна паметта си, не можех да си спомня кой съм. Дължа оздравяването си на Бел. Потеглиха към Лангстън на следващия ден. Лондон и се стори още по-шумен и по-мръсен от предишния път. Изабел се радваше, че бързо се измъкнаха от града и поеха по широкия път към Колчестър. У дома бяха толкова близо. Дори въздухът и бе познат. Стигнаха река Блайт един дъждовен, мъглив следобед. Докато чакаха лоткарят да ги прекара на другия бряг, Изабел забеляза, че крепостта вече има две каменни кули. Най-после лодката пристигна и мъжът в нея остана с отворена уста от изненада, като видя Хю и Изабел. Милорд, милейди, мислихме си, че сте мъртви, възкликна той. Кой е твърдял подобно нещо? Попита Изабел с предишния си повелителен тон. Старият Албърт бе убеден, че никога повече няма да ви видим. Тъжеше толкова много за това, преди да почине, отговори лоткарят и после погледна към Хю. Не мога да ви преведа през реката, милорд. Трябва да съобщавам на всички посетители, че е забранено влизането в крепостта Лангстън, която в момента се пази в името на херцог Робърт. Лоткарят запристъпе нервно от крак на крак и заби по-дълбоко пръта си в кълта край брега на реката, за да задържи лодката си. Кой държи Лангстън? Попита Хю тихо. Лорд Ричард де Манвил, отговори мъжът. А леди Алет? Попита Ролф. Заключила се с децата в новата кула, милорд. Казват, че всеки ден проклина човека, превзел крепостта, когато я кара да се предаде, обясни лоткарят. Колко души е довел със себе си лорд Ричард? Попита Хю. Има още един рицар и четирима войници. Как, по дяволите, е успял да завладее крепостта с четирима войници и един рицар? Избухна Хю. Със сигурност, дамата не го е пуснала сама. Вината е моя, струва ми се, намеси се Ролф. Взех по-опитните мъже с мен, когато кралят ни извика. Бяхме изпратени в Нормандия, за да се свържем с феодалите, верни на крал Хенри. Не можеш да пътуваш в днешно време из Нормандия без тежко въоръжен ескорт. Тогава повярвах, че сър де Манвил вече е загубил интерес към Лангстън. Оставих само младоци да пазят крепостта. Де Манвил вероятно направо е влязъл като у дома си, защото тези зелени хлапета едва ли са предположили, че двама рицари и четирима войници представляват заплаха. Лоткарят кимна. Да, лорд, точно така стана. Върни се и ако те попитат, кажи, че някакви пътници са търсили подслон. После, като се стъмни, ела да ни прекараш през реката, за да завземем отново Лангстън. Предай в кулата тази вечер да се погрижат за сър де Манвил да се почерпи добре, за да го хванем неподготвен. Има още един рицар, казваш? Да, милорд. Някой си Люк Десай, много неприятен човек, отговори изчерпателно лоткарят. После се оттласна от брега и премина реката. Изабел започна да киха. Дъждът се усилва, каза тя. Още колко ще трябва да чакаме? Няма ли подслон наблизо? Трябва да се върнем обратно към горичката, за да не ни забележат от стените на крепостта, каза Хю. Групата ни е достатъчно голяма, за да обезпокои брат ти, ако ни зърне, а не искам да ни залостят вратите. Няма значение, обади се Ролф. Когато строихме новата кула, прокопахме тунел, който излиза извън стените на крепостта. Щом се стъмни, ще прекосим реката под прикритието на нощта и ще успеем да проникнем вътре. Все още няма проход, който да свързва новата кула с старата. Възнамерявахме да го направим по-късно. При изграждането на кулата оставихме една част от стената за този проход, но до отвора се достига само през една врата или през този таен тунел. Отлично! Хю се усмихна доволно. Ричард де Манвил е много суеверен, или поне така Вивиен Дю Бретан ми е обяснявала. Имам съвършен план да го прогоним от Лангстън, без да дадем нито една жертва. Ще е по-добре да го убиеш, и рицаря му също, обади се мрачно Изабел. Няма лесно да се откаже от манията си да превземе Лангстън. Докато не умре, ще прекараме остатъка от живота си, като се чудим кога ще се появи отново. Ще предаде фикс идеята си на синовете си и никога няма да се отървем от фамилията де Манвил. Убийте го сега, докато имаме възможност, милорд. И тя кихна отново.
Има старо бор наблизо, където дамата може да се подслони, прекъсна ги един от войниците. Бързо го намериха. Събраха все още сухи дърва и запалиха малък огън вътре. Оставиха птиците в една дървена преграда, където се държеше сламата. Всички бяха гладни, изморени и нетърпеливи да се преоблекат с сухи дрехи. Какво възнамеряваш да правиш с Диманвил? Попита Ролф, когато най-после се настаниха около огъня, за да чакат. Хю се усмихна бавно. Местното население вярваше, че хората, които ни държаха в плен с Бел, са магиосници. Спекулираха с славата на фамилията си, за да държат крепостните в подчинение, а съседите си надалеч. Ричард им е дал клетва за вярност и те му обещали, че ще си възвърне Лангстън. Първия път, когато е дошъл и Изабел го е изгонила, той се върнал при тези набедени магиосници много сърдит. Уверили го, че ако прояви търпение, ще постигне своето. Как само се смееха зад гърба му, защото, естествено, бяха измамници, разказа Хю на Ролф, представяйки в такава благоприятна светлина цялата история. Аз обаче ще убедя Ричард Деманвил и палячото му, че съм придобил магиоснически способности и ще го накажа със своята магия, ако не се върне в дома си в Нормандия и не остане там. Никога няма да ти повярва. Вметна скептично Ролф. О, ще повярва, изсмя се Бел. Спомням си, когато бях малка, че Ричард се страхуваше от някои неща. Ако черна котка му минеше път, а ние имахме една писана, която непрекъснато раждаше само черни котенца, той се кръстеше, завърташе се три пъти и плюеше. Ако се появяваха гръмотевици през зимата, както понякога се случва, той твърдеше, че дяволът вдига шум. Плаши се от всичко, на което не може да даде логическо обяснение. Сигурна съм, че с подходящи заплахи, Хю ще успее да го убеди, че е станал магиосник. Въпреки това мисля, че трябва да го убием, заключи Изабел. На брат ми не може да се вярва. Нека се опитаме да решим въпроса по мирен начин, не отстъпваше Хю. Почти се стъмни и потеглиха с конете надолу към реката, където лодкарят ги чакаше. Дъждът бе престанал, но от водата се издигаше лека мъгла. Войниците бяха превозени първо. Така, в случай на изненадваща атака, господарите им нямаше да бъдат без защита. Ролф се качи с първата лодка. Последният курс бе за Хю, Изабел и двамата соколари. Лодката се допря до брега и Изабел пришпори леко гри. Другите я последваха. Групата мина бавно през селото до крепостта. В мъждиво осветените къщички селяните стояха смълчани, но всички се усмихваха, до последния. Появи се вятър и отново заваля, докато се изкачваха нагоре по хълма. Както и предположиха, портите бяха залостени. Ролф ги поведе по край стените, където се издигаше втората кула. Като отмести един грижливо поставен храст, той им показа вратата. Извади ключ от туниката си и отключи. Тя се отвори безшумно на добре смазаните си панти. Другите слязоха от конете си и ги завързаха между дърветата, за да не бъдат открити, и тръгнаха след Ролф де Брайърд в тунела. Той изчака всички да влязат, направи им знак с ръка да минат напред и заключи след себе си. Взе факли от поставките на стената и ги запали от единствената каменна лампа, която гореше в коридора, като подаде по една на всеки, за да си осветяват пътя. После мина отпред и нареди. Следвайте ме. Тръгнаха през каменния тунел. Въздухът бе застоял и студен. Вървяха няколко минути и пред тях се появиха очертанията на друга врата. Без никакво предупреждение, тя се отвори и в коридора се появи светлина. Зърнаха нечи силует и Ролф и Хю посегнаха към сабите си. Мислех си, че ще дойдете от тук, милорд, извика отец Бернар. Добре дошли у дома. Миледи Изабели виждат очите ми. Свещеникът ги изведе в една квадратна зала, която бързо се напълни с войниците от Лангстън. Къде сме? Попита Хю. Това е входът за новата кула от към вътрешния двор, милорд, отговори отец Бернар. После спусна един гоблен, който прикриваше входа, и избута дъбова маса до стената. Майка ви очаква горе, миледи, каза той на Изабел. Молих се дълго и упорито за благополучното завръщане и на двама ви. Молитвите ви не са останали нечути, добри отче, отговори Изабел учтиво. Не бе необходимо да споменава, че би желала Бог да им бе помогнал по-бързо. Свещеникът бе непорочен човек. Никога не би могъл да си представи какво бяха преживели двамата с Хю. Тя изтича нагоре по стъпалата при майка си. Алет погледна дъщеря си и избухна в сълзи. Слава Богу! Хълцаше тя. Бел я прегърна и я сгълча нежно.
Мадам, трябва ли винаги да плачете? Завърнах се жива и здрава и вие скоро ще имате още един внук, когото да глезите. Къде е синът ми? Искам да го видя още сега. Децата спят, Изабел. Не можеш да събудиш Хю. Той все още е малък и ще го изплашиш. После няма да мога да го приспя отново. Трябва да почакаш до сутринта. Но аз не съм виждала сина си повече от година. Запротестира Изабел. Вината не е моя, отговоря Лет, нито Хю е виновен, че майка му избяга и го изостави, когато едва бе навършил годинка. Ще почакаш до сутринта. Няма да разбудя детската стая в този час. Освен това искам да узная, кога съпругът ти ще ни отърве от Ричард Деманвил. Хю ще трябва да ви каже това, мамо, отвърна Бел. Бе разочарована, че не й позволиха да види детето си, но в случая майка й бе напълно права. Погледна Алет и се усмихна. Вие също очаквате дете. Засмя се. Колко ще станат с това, мадам? 3. Отговори самодоволно Алет. Надявам се този път да е момиче, защото бих желала да имам дъщеря да ме утешава на старини. Което означава, изрече леко обидена Изабел, че не сте убедена, че можете да разчитате на мен, така ли е, мадам? Ти си прекалено независима, Изабел, отговори майка й. Ще имам нужда от теб, а ти ще бъдеш на някое приключение. Искам Хрисима, кротка дъщеря, която ще порасне и ще стане жена като мен, каза Алет, а не покорница, която да препуска из цялата страна. Тя скръсти ръце върху издутия си корем. Къде се губи през цялото това време? Изабел внимателно разказа версията, както двамата с Хю се бяха уговорили. Когато свърши, Алет кимна и за изненада на Бел се съгласи с дъщеря си, че е била абсолютно права да последва инстинкта си и да тръгне след съпруга си. Не мислех, че ще ме сметнете за права в този случай, призна Бел, защото, както сама отбелязахте, ще постигна своето. Хю нямаше да си възвърне паметта отново, ако не си била ти, Изабел, каза Алет. Ясно е, че си постъпила правилно. Хю и Рол влязоха в малката семейна зала на новата кула. Алет изтича към съпруга си и го прегърна. Била си толкова смела и умна също, любов моя, похвали я гордо Ролф. Не съм смела, отвърна Алет. Никога не съм се страхувала от Ричард, милорд. Той е страхливец по душа. Как ще го убиете? Попита тя. И кога? Може да не се наложи да го убиваме, намеси се Хю. Ако не го убиете, никога няма да ви остави на спокойствие, Алет предупреди зет си. Такива са мъжете от фамилията Деманвил. Добре дошли у дома, Хю, додаде Алет. Изабел ми разказа приключенията ви. Къде са войниците? Попита внезапно Бел съпруга си, като забеляза отсъствието им. Промъкнаха се от новата кула към казармата, обясни Хю. Трябва да пленят четиримата войници на брат ти, за да сме сигурни, че няма да вдигнат тревога. Един от хората ни ще се добере до голямата зала, за да се увери в какво състояние са Ричард и спътникът му. Ако все още не са пияни, нашите хора ще им помогнат. Когато най-после се напият до безсъзнание, ще ги пренесем през реката в онзи обор, за да се наспият хубаво. Къде е Агнета? Очуди се на глас Изабел и погледна майка си. Тя в безопасност ли е? Алет кимна. Скрита е в селото, защото е прекалено хубава, за да се навърта по край брат ти или Люк Десай. Ще изпратим да я извикат, дъще, и тя ще се зарадва да те види. Не след дълго се появи един от войниците и докладва на Хю, че четиримата нормандци са пленени и заключени. Слугите вече бяха узнали, че истинските им господари са се завърнали и са в крепостта. На Ричард Деманвил и Люк Десай им бе предложено най-хубавото вино, което имаха, примесено с една билка, която щеше да ги опои и да заспят непробудно поне 10 часа. Ще мине известно време, преди да можем да ги преместим, каза Хю. Мисля, че трябва да си починеш, моя Бел. Ако можех, щях да ти помогна да съблечеш тези мокри дрехи. И той и намигна закачливо. Искам гореща баня, отговори тя. Не и преди да разчистим брат ти и приятеля му от залата, скъпа. Доколкото си спомням, последния път, когато пожела гореща баня си навлече доста неприятности. Гласът му бе много тих, така че само тя чу думите му. Този път трябва да се въоръжиш с търпение. Само този път, усмихна се тя уморено. Няма ли да си починеш вече? Попита Алет дъщеря си. Не, не още, отговори Изабел. Въпреки, че на металото ми е мокро, дрехите ми отдолу са сухи. Бих пинала малко вино и мога да хапна нещо, мадам.
Ела, Ролф де Брайърт, и ми разкажи как вървяха нещата в Лангстън, докато отсъствахме. Тя свали пелерината си и се настани пред една голяма камина, в която пламтеше буен огън. Алети подаде бокал с затоплено вино и се зае да реже хляб и сирене. Лятото, когато заминахте, както вероятно си спомняш, започна Ролф, беше лошо. Реколтата бе оскъдна, както зърнените култури, така и плодовете. Имаше много болести по добитъка и загубихме доста животни, макар че овцете оцеляха. В деня на Свети Лоренс се разрази страхотен вятър, какъвто никой преди не бе виждал. Нанесе неизмерими щети, не остана нито един покрив на колибите в селото. Тази година бе по-добра, макар че кралските налози, заради войната в Нормандия, не ни помогнаха да се възстановим. Няма васал, който да е пощаден. Крал Хенри изцежда и последната монета от всички ни, а ние правим същото с крепостните. Опитвам се да ги пощадя, когато успея, и се опитах да разберат, че всички трябва да се жертваме заради Англия. Повечето разбират и миналата година се погрижих никой да не гладува. В Лангстън нямаме въстания както в други имения. Справил си се успешно, милорд, каза Изабел. И ти благодаря. Без теб, Лангстън щеше да стане плячка кой знае на кого. Двамата с Хю няма да го напускаме вече. Хю е длъжен да служи на краля, Изабел, обори Ролф. Ако ни призове, ще заминем. В противен случай ще се сметне за държавна измяна. Изабел замислено отпи глътка вино, но не каза нищо. Нямаше какво да каже. Молеше се единствено Хенри Боклерк да забрави за съществуването на Хю Факоньер и Ролф де Брайърт, когато настъпеше часът да превземе Нормандия от брат си Робърт. Изморена повече отколкото предполагаше, тя заспа на стола, чашата в ръката й се наклони и останалото вино се разля на пода. Хю измъкна бокала от пръстите и тогава седна да вечеря. Оставете я така, докато изместим натрапниците от крепостта, каза той тихо. После ще я събудя и ще си легнем в нашето легло след всичките тези месеци. Историята, която ми разказа, бе простичка, но имам чувството, че в нея се крие нещо повече, изрече Алет проницателно. Ще добавиш ли нещо? Дори да има нещо, отвърна мрачно Хю, по-добре е да не питате моята Бел. Казали сме ви това, което е необходимо да знаете. И двамата няма да допълним нищо повече, Алет. Моля ви, не позволявайте любопитството ви да вземе връх над здравия разум. Хю Факоньер можеше да си представи как щеше да реагира тъща му със своята изтънчена деликатност, ако знаеше за перверзиите на Гидио Бретан и сестра му. Алет щеше да получи ужасен шок. Не възнамеряваше да сподели дори с Ролф де Брайърт, най-добрия му приятел. Двамата с Изабел обаче трябваше да поговорят за това. Към полунощ един от войниците им съобщи, че двамата рицари са заспали непробудно в залата. Хю и Ролф отидоха незабавно, за да контролират преместването на натрапниците. Усмихнаха се, като влязоха в залата и чуха силното хъркане на нормандците. Опиянените мъже бяха изнесени навън и поставени върху носилка, опъната между два коня. Животните и товарът им бяха изведени от вътрешния двор надолу по хълма, през заспалото село, до лодката, която премина от другата страна на тъмната река. Конете бяха отведени до малкия обор, където Хю и групата му се бяха приютили през деня. Ричард де Манвил и Люк де Сай бяха свалени от носилката и оставени в сламата, като продължаваха да спят дълбоко. Как бих искал да съм тук сутринта, когато приятелчетата ни се събудят, засмя се Ролф. Чудя се какво ли ще си помислят, че им се е случило. В началото ще бъдат объркани, не се съмнявам, отговори Хю, но после ще решат, че по някакъв начин сами са преминали реката. Първите съмнения ще ги обхванат едва когато прекосят реката и се завърнат в крепостта, за да открият, че сме я превзели. Тогава ще започне истинската игра. Върнаха се заедно с хората си и конете. Настроението им бе приповдигнато, когато Хю Факоньер, лорд на Лангстън, влезе във вътрешния двор. Портите отново бяха залостени и Хю отиде да вземе съпругата си, за да се приберат в спалнята си. Коленичи до нея и я целуна по бузата. Бел отвори бавно очи. Свърши ли се? Да, моя Бел. Ричард де Манвил бе отнесен извън крепостните стени, заедно с приятеля му, отговори той, като й помогна да се изправи. Ела, нека да те отведа в нашата стая. Той я вдигна на ръце и я понесе към старата кула. Главата й бе отпусната върху рамото му. Беше много, много изморена. Агнета се появи от сянката с усмивка. Добре дошли у дома, милорд.
Добре дошли, миледи. Погледът ти се спря върху Линд и начинът, по който той я изгледа, и каза всичко, което искаше да узнае. Все още я обичаше. Опита се да си възвърне спокойствието. Докато изнасяхте онзи натрапник, обясни Агнета, събудих прислугата и разчистихме господарските покои от вещите му, сменихме чершафите на леглото, милорд. И двамата ще спите добре в собственото ви легло тази нощ. Да остана ли и да помогна на Милейди да се съблече? Мисля, че е прекалено изморена, каза нежно Хю. Лягай си, а утре господарката ти ще се зарадва да те види. Ще махна само бутушите и ще я сложа под завивките. Както виждаш, вече е заспала. Изабел чуваше гласовете им. Познати гласове. Инстинктивно усещаше, че е в безопасност, и като измърка, потъна в сън. Звезда, звезда, звезда. Като се събуди на разсънване, за момент се очуди къде се намира и тогава осъзна прекрасната действителност. Беше у дома. У дома, в Лангстън, в собственото си легло. Събуди се. Хю бе до нея. Вкъщи сме, изрече тя щастлива. Да, но преди отново да заживеем като преди, трябва да разрешим няколко въпроса, моя Бел. Първият е брат ти. Ще ми помогнеш ли за малката измама? Разбира се, милорд, отговори тя. Но мисля, че е глупаво, ако не го убиете. Вие може да си мислите, че сте приключили нещата с него, но не и той. Ричард ще продължи да ни създава неприятности, докато е жив. Въпреки това, скъпа, аз съм господарят тук и моята воля е закон. Желая да реша проблема така, отвърна и Хю. Тонът му я подразни. Държеше се като надут глупак. Ричард де Манвил бе опасен, а човек не отстраняваше злото, като му обърнеше гръб. Със сигурност щеше да дойде момент, когато Хю Факоньер да съжалява, че е позволил Ричард де Манвил да си замине, вместо да го изпрати в дървен ковчег. Струва ми се, че дочух гласа на Агнета с нощи, преди да заспя, каза Бел на съпруга си, като смени темата. Да, обзалагам се, че е някъде наблизо. Беше прав. Агнета се появи в стаята от към банята. Приготвила съм ви банята, милейди, каза момичето, като че ли Изабел никога не бе отсъствала. Ох, как само ме изплашихте, когато се събудих онази сутрин в Уинчестър и бяхте изчезнали. Постъпихте много лошо. Притеснявах се седмици наред след това, като се чудех какво ли ви се е случило. Изабел се къпеше пред слугинята си и двете разговаряха за приключенията на Бел. Естествено, за версията, която тя разказваше на всички останали. След като красивата и огнено-златиста коса бе измита, изсушена и сплетена на една плитка, Бел се облече в любимия си зелен цвят и се забърза с Агнета, за да види Хю младши. Няма да повярвате колко е пораснал, леди. Ада, гувернантката му, наистина се грижи добре за него. Той ходи, дори може да говори, а все още не е навършил 3 годинки. Всички го обичат. Старият Албърт седеше пред колибата си в последните дни на живота си и го чакаше да иде при него. Дялкаше му от дърво различни животни с изкривените си пръсти. Минаха през голямата зала, прекосиха вътрешния двор и стигнаха в новата кула. В детската стая очите на Изабел се разшириха. Не можеше да бъде. Все пак бе истина. Малкото момченце, доведено от преданата Ада, бе огледален образ на баща си. Изабел протегна ръце. Хю, синчето ми, ела при мама. Детето се скри свенливо зад полата на гувернантката си. Изабел се усмихна нежно. Хю, мъничкият ми, каза тя. През пролетта, може би дори точно на рождения ти ден, ще ти дам за подарък малко братче или сестриче. Ще ти хареса ли? Хю младши се замисли за момент, после кимна тържествено. Може ли да играя с него? Попита. След време, сине мой, отговори тя и го прегърна. О, бебето ми, колко много ми липсваше. Появи се и Хю Факоньер, също с лисен да завари малко момченце, когато си спомняше пухкаво бебе с розови буски. Аз съм баща ти, Хю, представи се господарят на стъписаното момченце, вперло невинните си очички във високия мъж. Хю се наведе и вдигна сина си на ръце. Мъжете, додаде той, трябва винаги да говорят лице срещу лице. После целуна детето, сложи го на пода и погледна Бел. Хайде да отидем в залата и да почакаме гостите си, мадам, предложи. В залата всички слуги бяха усмихнати, докато поздравяваха своите истински господари. На масата бяха сложени яйца с сос, овесена каша с стафиди, пресен хляб, наскоро избито масло и голям съд с мед.
Изабел от месеци не бе имала подобен апетит, макар че и се струваше малко странно да се храни сама. Кю също си похапна добре. Бе поставил наблюдатели, обясни на съпругата си, така че щяха да ги предупредят на време, когато Ричард де Манвил преминеше реката. Когато привършиха с закуската си, Кю събра всичките си слуги в залата. Обясни им, че той и съпругата му са държани в плен през всичките тези месеци в Бретан. Разказа им, доколкото им бе необходимо да знаят, за връзката между Ричард де Манвил и Дьо Бретан. Сега, завърши той, когато зет ми се завърне в крепостта днес, аз ще го убедя, че съм го преместил на другия бряг с помощта на магия и че силата ми е достатъчна, за да го накажа, ако отново се опита да завладее Лангстън. Тъй като не искам моите хора да се страхуват от мен, трябва да знаете, че няма никаква магия, но Ричард де Манвил не бива да разбере. Той е суеверен и ще се оплаши. Ще си замине и повече няма да ни притеснява. Кю изгледа обърнатите към него лица. Сега ми се доверете и се заемете с ежедневните си задължения. Към обяд им съобщиха, че са забелязали Ричард де Манвил заедно с Люк Десай на другия бряг на реката да викат лоткара. Като влезе в голямата зала, де Манвил нареди да му донесат вино, после замръзна на мястото си. Лицето му изгуби цвета си, когато той забеляза Хю Факоньер и сестра си Изабел, застанали зад голямата маса. Така, братко, изрече Изабел подчертано враждебно. Виждам, че си се върнал в Лангстън, въпреки предупреждението ми при последното ти посещение. Толкова ли си глупав, че не можеш да запомниш? Не си добре дошъл тук и въпреки това, като се върнах от Бретан, открих, че си изолирал майка ми и сина ми в новата кула и си ги заплашвал. Така няма да стане, Ричард. Просто няма да стане. Била си в Бретан. Ричард де Манвил бе пребледнял като тебешир. Какво си правила в Бретан, малка кучко? Търсих съпруга си, когато си примамил в Манвил, а после си предал в ръцете на Вивиен Дьо Бретан, отговори Изабел. Имаш да отговаряш пред нас за много неща, братко, но сега господарят на Лангстън ще се погрижи за теб и с пътника ти, Люк Десай. Добре ли спа, Ричард? Попита невинно Хю. Оборът беше ли удобен? Той се засмя обидно. Откъде знаеш къде сме спали? Попита нервно сър де Манвил. Дори нямам представа, как сме се озовали на онова място. Аз ви изпратих там, отговори внимателно Хю. Малък трик, на който приятелят ми ги Дьо Бретан ме научи, милорд. Научил те е. Ричард сега очевидно бе изплашен. Малко магия, поясни Хю. Не беше нищо кой знае какво. Приятелят ти наблизо ли беше? Понякога, когато човек прави този трик, не винаги се получава точно. И ти ли беше в обора, Люк Десай, или беше навън? Хю повдигна въпросително вежди. Бяхме на противоположните страни, отговори бавно Люк Десай. Тъмните му очи се изпълниха с страх. Добре. Отговори Хю. Когато Дьо Бретан ме научи за пръв път на този номер, преместих слугата от магическата стая на ги на най-високата кула на цитаделата, вместо в голямата зала. Бедният човек така се изплаши, че падна и намери смъртта си на земята, но той бе само един крепостен. Имаме достатъчно крепостни, нали, Ричард? Гласът му бе съвсем убедителен. Сър де Манвил потрепери. Не ти вярвам, заекна той. Хю се усмихна бавно, пъклено. Не вярваш. Да те изпратя ли обратно в Манвил, Ричард? Разбира се, аз не съм толкова добър на големите разстояния като Дьо Бретан. Лесно можете да свършите по средата на Ла-Манша. Плуваш ли добре, Десай? Милорд. Люк Десай започна да пелтечи ужасен. Ще си тръгна от Лангстън още тази минута, но не дайте, умолявам ви, да ме омагьосвате. Никога повече няма да ме видите, кълна се. Хю се стори по-висок от обикновено на присъстващите в залата. Изгледа ледено Люк Десай и му каза. Разкарай се. После, като впери поглед в зет си, той щракна пръсти и от върха им се появи малък пламък. Е, братко Ричард? Очите на Ричард де Манвил се разшириха, когато от ръката на Хю излезе огън. Сърцето му започна да тупти неудържимо. Той отвори уста, за да каже нещо, но не излезе нито звук. После се свлече на пода. Мъртъв ли е? Попита Изабел слугата, коленичил до брати, за да провери дали има пулс. Да, леди, мъртъв, без написаният отговор. Добре. Изрече триумфално Бел. Люк Десай плюна петите си и побягна колкото сили имаше навън от голямата зала. Нямаше никога повече да го видят.
Не погребвайте Ричард на английска земя, каза категорично Изабел на съпруга си. Нека хората му да го отнесат обратно в Манвил. Късна есене и тялото няма да се разложи по пътя. Снаха ми едва ли ще скърби дълго за смъртта му. Слугите излязоха бързо, за да изпълнят заповедта на господарката си. Тялото бе изнесено от голямата зала на крепостта и сложено в съндък, за да бъде върнато в Нормандия от четиримата войници на Ричард. Изабел се чудеше дали брат и щеше да стигне до имението Манвил или мъжете ще изоставят трупа му по пътя и ще потърсят някой друг феодал, за да му служат. Поне Ричард нямаше вече да притеснява Лангстън. Как направихте от пръстите ви да се появи пламък? Попита с любопитство Бел. Той се усмихна. Някои неща е по-добре да бъдат запазени в тайна, моя Бел, отговори Хю. Не исках да изплаша брат ти до смърт с такъв елементарен трик, но предполагам, че собственият му страх от магии спомогна доста. Беше глупак, изрече бездушно Изабел. Зная, че ме мислите за жестока, милорд, но се радвам, че е мъртъв. Няма повече да ни причинява неприятности и сега може да живеем без страх. Трябва да уредим някои други неща, моя Бел, преди да се случи това, каза и Хю сериозно. Не днес, отвърна жената. Оставете ме да се порадвам, че съм у дома, поне един ден и тогава ще говорим, милорд. И тя прекоси залата, за да излезе навън и да се наслади на слънчевия есенен ден. Хю въздъхна. Разбираше неохотата и да си изяснят положението, но докато не го направеха, едва ли между тя можеше да съществува истински мир. Искаше отношенията им да се възвърнат като преди, а не само да се преструват, за да спазят благоприличието заради семейството си. Вечерта, когато се уединиха в господарските покои, той подхвана въпроса. Наля два бокала с червено вино и каза. Трябва да изясним това сега, моя Бел. Изабел въздъхна. Мъжете бяха толкова трудни. Не можеше ли Хю да се задоволи, че са се завърнали благополучно у дома и тя го обича? Не зная какво има за говорене, милорд, отвърна му тя. Веднъж ми каза, че не обичаш ги Диобретан, започна Хю. Така е, съгласи се тя. Казвала съм му го, защото му доставяше удоволствие и той ми имаше доверие, а доверието му ми бе необходимо, за да успея да ви помогна, Хю Факоньер. Защо отказвате да разберете? И все пак вярвам, че ти харесваха ласките му, изрече навъсено Хю. Тя се замисли дълго и после отговори. Понякога, да, призна съпругата му. Като че ли не можех да контролирам тялото си, но това не е любов, милорд. А вие, не се ли наслаждавахте на Вивиен Диобретан? И докато не си възстановихте паметта, благодарение на усилията ми, не изпитвахте ли някакви чувства към магиосницата? Каква е разликата между нас, Хю? Обяснете ми и ще помоля за прошката ви. Аз съм мъж, мадам, заяви той високопарно. Мъжът, добър или лош, може да прави каквото пожелае, под закрилата на закона. Добрата жена трябва да запази добродетелта си, независимо от обстоятелствата. Изабел запрати бокала си с вино към съпруга си. Магаре такова. Изкрещя тя. Какво общо, в името на Бога, има вашата мъжественост с всичко това? Няма да разговарям с вас повече по този въпрос, след като не можете да проявите благоразумие. Лягам си. И тя му обърна гръб в леглото. Хю бе стъписан, инстинктивно му се прииска да я сграбчи и да я нашляпа хубаво. Не го направи. Вместо това тресна вратата на стаята и ми излезе без нито дума повече. На следващата сутрин бе очевидно както за Алет, така и за Ролф, че нещо не бе наред между господарите на имението. Когато те излязоха от залата, Алет изгледа нещастно съпруга си. Страхувам се, Ролф, че мирните ни дни свършиха. Забелязвам, че отношенията между Хю и дъщеря ми са доста влошени. Чудя се дали могат да се оправят. Ако могат, отвърна мъдро Ролф, трябва сами да го превъзмогнат, малката ми. И двамата не са с лесни характери. Изабел е упорита, а Хю горд. Задължението ми е да управлявам Лангстън и теб, както и да се погрижа децата, нашите и малкия Хю, да не бъдат тревожени неоснователно от войната между Хю Факоньер и Белотада. Не я наричайте така. Процеди Алет на съпруга си, който се засмя на внезапния и гняв. Никога няма да забравя стария Албърт, Бог да даде мир на душата му, задето измисли този ужасен прякор на дъщеря ми. Хю не се върна в залата тази вечер. Алет внимаваше в разговорите си с Бел, но не бе необходимо да се тревожи.
Изабел изглеждаше разсеяна, основният ѝ интерес бе насочен към сина и тя прекара целия ден да си играе с него, като го сложи да си легне вечерта. Не възнамеряваше да го премести от детската стая в новата кола, защото там се чувстваше щастлив с двамата си чичовци. Тя отново спа сама в господарските покои. На сутринта Бел влезе в голямата зала и завари Хю на масата, пребледнял, да пие от сребърен бокал. Намерихте ли си вече някоя селенка за любовница, милорд? Попита тя троснато, като направи знак на една прислужница да й донесе храна. Прекарах нощта сам, отговори той. Изглежда също сте прекарали нощта, наливайки се с голямо количество долнопробно вино, милорд. Пребледнели сте като смъртник. Нима долавям загриженост в гласа ти, моя Бел? Измърмори той. Липсвах ли ти през нощта? Можех да остана, но острият ти език и избухливият ти нрав не ми дадоха голям избор. Нито вашата арогантност ми е по вкуса, процеди тя през зъби. Спете, където желаете, милорд. За мен няма значение. И тя посегна към бокала. Той бързо сграбчи китката й. Престани, леди. Изморен съм от лошото ти настроение. Аз от вашето презрение, милорд. Пуснете ме, Кю. Просто искам да си пина, а не да хвърлям чашата срещу вас. Ще ме нараните с вашата бруталност. И тя го отблъсна. Нима моята бруталност не е така изискана като на Гидио Бретан. Попита той. Вие сте непоносим, милорд, каза изморено Изабел и изведнъж гласът ѝ стана спокоен. Ги е мъртъв, Кю. Нямаше да съм жива, ако той не бе поел удара, предназначен от Вивиен за мен. Нима предпочитате да е така? Да бях умряла, и бебето заедно с мен. И двамата сме длъжници на ги, колкото и странно да изглежда. Каквото и да му дължа, леди, изрече студено Хю, ти, моя Бел, си изплатила дълга хилядократно. Значи това е същността на въпроса, нали, Хю? Гидио Бретан бе мой любовник и вие не можете да го забравите, нали? Аз мога да ви простя, Вивиен. Вие не можете да ми простите ги. Не го обичах. Обичам вас. Тя го изгледа гневно. Беше така непоправим. Нима си мислеше, че споменът и за връзката му с Вивиен е по-малко болезнен от неговия за отношенията изги. Това трябваше да остане в миналото им, иначе никога отново нямаше да бъдат щастливи. Бих предпочел да бяхте стояли в Лангстън, като добра съпруга, и да не бяхте тръгвали да ме търсите, повиши той глас. Колко пъти трябва да повтаряме това, милорд? Ако не бях ви търсила, сега нямаше да сме у дома. Трябва да сте ми благодарен, вместо да ми се сърдите. Когато се появихте в Лангстън, нима съм ви питала колко жени сте имали. Тогава не бях женен за теб, по дяволите. Как си мислиш, че се чувствах, като знаех, че Гидио Бретан се люби с теб, че те държи в обятията си, че те целува, че те кара да крещиш от удоволствие? Обичам те, Изабел, но не зная дали някога ще мога да ти простя. Грозноватото му лице бе изкривено от болка. Тогава сте глупак, Кю, изрече тя тихо. Позволявате на гордостта си да застане между нас. Не мога да повярвам на това, милорд. Мислех ви за по-мъдър. Тогава какво трябва да направим? Попита той с тъжен глас. Докато не оставите миналото зад себе си, милорд, не зная какво можем да направим, отговори тихо Изабел. Готова съм да продължа живота си като господарката на Лангстън. Вие сам трябва да прогоните собствените си демони, Кю. Тя стана от масата и без нито дума повече, излезе от залата. Кю Факоньер наблюдаваше съпругата му да се отдалечава с високо вдигната глава. За миг почти успя да повярва, че всичко е както преди, но тогава едрите му рамене се отпуснаха и той скри лице в длани. Изабел бе лежала с друг мъж. Никога нямаше да го забрави, а щом не можеше да забрави, как щеше да й прости. Беше ужасен, омагьосен кръг, от който нямаше изход. През следващите седмици Лангстън като че ли си възвърна нормалния ритъм на живот. Слугите се държаха, сякаш Изабел бе отсъствала съвсем кратко време и сега се бе завърнала, за да заеме отново мястото си на господарка. Дори Алет се подчиняваше на дъщеря си без затруднения. Малкият Хю наваксваше загубеното време с хубавата си майка, като я следваше навсякъде, докато тя изпълняваше задълженията си и се притискаше нежно в скута й. Гледаше с обич, когато тя сядаше до камината в залата. Единствено Хю Факоньер не бе в състояние да прогони образите на съпругата си, които го измъчваха. Изабел, склонила глава върху рамото на Гидио Бретан.
Собственическият поглед на ги, елегантните му, дълги пръсти и предлагат някоя хапка, после глътка вино от чашата му, ги поставя фалоса в гърчещото и се тяло, докато тя крещи от удоволствие. Ги бе притежавал Изабел така, както Хю никога не бе вярвал, че е възможно мъж да притежава жена. Дали наистина се бе съпротивлявала? Това съмнение го разяждаше, а той знаеше, че не трябва да изпитва никакви съмнения към съпругата си. Тя, изглежда, бе напълно откровена с него, и все пак подозренията не го напускаха, защото продължаваше да вижда Изабел сгушена в скута на Гидиобретан, доволна и по-красива от всякога. Сега тя се движеше из познатия си свят с достоинство и спокойствие, каквито не бе предполагал, че притежава, закръгленият и корем се очертаваше с всеки изминал ден. Тя бе по-самоуверена от всякога, а той нямаше нищо общо с това. Дали ги бе причината? Защо Дюбретан продължаваха да контролират живота им? Бяха мъртви и погребани и двамата, но като че ли магическата им сила продължаваше да витае из въздуха. Най-накрая Алет не издържа и се опита да поговори с дъщеря си. Двамата с Хю не можете да продължавате така, сгълча тя нежно Изабел. Какво искате да направя, мадам? Попита Изабел търпеливо. Нямаше начин да сподели истината с майка си. Как би могла нежната и деликатна майка да я разбере? Все би трябвало да има нещо, което можеш да направиш, отговори Алет. Изабел се засмя. В състояние ли сте да върнете времето назад, леди? Тогава го направете, умолявам ви. И на мен не ми харесва това положение. Ролф също се опита да подхване темата, докато яздеха из полето един зимен следобед. Двамата с Алет се безпокоим, че ти и Изабел не успявате да превъзмогнете различията си, каквито и да са те, започна той. Какво можем да направим, за да ви помогнем? Не понасяме да ви гледаме толкова нещастни повече. Тогава Хю осъзна, че няма избор. Бремето, което тееше в себе си, бе твърде голямо, за да го понесе сам. Никога не трябва да издаваш предалет това, което ще ти кажа, започна той и разказа на приятеля си с подробности как двамата с Изабел бяха прекарали времето си в цитаделата, като завърши. Ако можеш да ми помогнеш да изтрия спомените, които имам за съпругата си с друг мъж, тогава го направи, приятелю мой. Живея в агония, защото обичам Изабел повече от всичко на света, но не мога да забравя. Ролф бе стъписан от тези разкрития. Все пак той бе разумен човек. Хю, ти си глупав, каза той. Съпругата ти не е виновна за това, което я е сполетяло в цитаделата. Тя го знае, иначе не би понесла срама. Как би могло едно невинно момиче като Изабел да предположи, че женското тяло би реагирало по подобен начин под ласките на изкусен любовник, Хю? Ти си бил единствения и мъж. Можеш ли да си представиш какъв шок е изживяла, когато е открила, че друг, човек, когато дори не е обичала, е успял да предизвика такава реакция в нея. И все пак е запазила здравия си разум. Такава храбра жена. Моята мила Алет би се пречупила и полудяла. Не, Изабел. Приела е това, което не може да промени, и всичко, което е направила, го е направила, за да те освободи, Хю, от магията, която си вярвал, че ти е сторена. Пожертвала се е напълно за любимия си съпруг. Нито една жена не би могла да обича повече. Тя е страхотна и ти трябва да се гордееш с нея. Продължавам да ги виждам заедно. Изстена съкрушен Хю. Това, което виждаш, продължи Ролф мъдро, е замъглено от прекалената ти гордост, приятелю. Изабел скоро ще ти роди още едно дете. Въпреки че обстоятелствата, при които е било заченато, са странни, меко казано, то е създадено от вас двамата. Прогони старите спомени с новите, които ще имате заедно, след като вече сте у дома. Едва тогава ще успееш да се отървеш от тързанията си. Знаеш, че Изабел те обича и винаги те е обичала, зная, че и ти я обичаш. Изведнъж дочуха вик зад тях. Двамата се обърнаха и видяха, че един крепостен тича към господарите, размахва ръце и крещи. Мъжете подкараха конете си към него. Леди Алет, изрече задъхано човекът, когато стигнаха при него. Казва, че бебето идва, милорд. Хю и Ролф изминаха в галоп няколкото мили до крепостта, но когато влязоха в голямата зала, Изабел се приближи усмихната до тях с бебето на ръце. Имам сестра, съобщи им весело и подаде новороденото на баща му. Майка каза, че ще я нарече Едит, защото така се е казвала кралицата, преди да дойде в Англия. Ролф се взря в малкото розово същество в ръцете си. Имаше кичур златиста коса, а сините й очи го гледаха внимателно.
прилича на моя туалет, изрече той с просълзени очи. Забелязах, подсмихна се Изабел. Да се надяваме, че наистина ще е дъщерята, за която мама си мечтае, а не опърничава като мен. После, като забеляза притеснението на Ролф, тя го подразни. Човек никога не знае какви ще са децата му, Ролф. В дните след раждането на Едит, Хю Факония размишляваше над думите на приятеля си. Никога не бе чувал Ролф де Брайърд да говори така разумно. Той обикновено бе безгрижен. Изведнъж приятелят му се стори по-възрастен, изпълнен с мъдрост. Хю премисляше отново и отново всичко, което Ролф му бе казал. Нима бе възможно да е прав. Нима помирението с Изабел щеше да се окаже ключът да заличи спомена за това, което се бе случило. Нима бе толкова просто. Господ му бе свидетел, че купнееше да се помири с съпругата си. Ново начало. Ами ако Ролф грешеше, какво щеше да стане с тях тогава? Трябваше да размисли още, преди да реши какво да предприеме. Дали Изабел щеше да приеме ласките му, или щеше да го отблъсне? Забелязваше как го гледа, когато си мисли, че той не я вижда. Очите й бяха изпълнени с тъга, но ако случайно погледите им се кръстосаха, тя се държеше гордо и предизвикателно. Изабел усети, че нещо се бе променило. Хю не се държеше така воинствено, когато се обръщаше към него. Все пак не бе споменал нито дума, която да й подскаже, че е превъзмогнал дилемата си. Какво се бе случило? Дали въобще бе станало нещо, или тя просто си въобразяваше? Нито майка й, нито вторият й баща бяха казали нещо необичайно. Изабел знаеше, че ако се забележеше и най-малката промяна в поведението на Хю, майка й щеше да го отбележи радостно. Родилните болки на Бел започнаха рано сутринта в последния ден на март. Хю бе при нея, както при раждането на Хю младши. Присъствието му я успокояваше и в началните фази, докато Алет я инструктираше какво да прави, той се погрижи люлката на бебето и пелените му да бъдат при тях, и Ида, сестрата на бавачката на малкия Хю, Ада, да е готова, за да се погрижи за новороденото. Изабел бе настенена удобно, доколкото можеше да се чувства жена в нейното положение. Детето щеше да се появи, когато му дойде времето. Раждането на малкия Хю бе лесно, доколкото си спомняше. Хю дойде на бял свят прекалено бързо. Изабел се намръщи. Сега раждането се очертаваше доста трудно. Продължи да изпитва болки през целия ден, в началото леки, но с течение на времето все по-силни. Детето обаче не се раждаше. Хю не се отделяше от съпругата си. Слугите му донесоха храна и вино, но той хапна едва, притеснен единствено за Бел. Най-накрая, почти преди полунощ, стана ясно, че детето скоро ще се роди. Бел се напъваше и напрягаше и детето бавно излезе от тялото й. Момиче, извести Алет. Не плаче, прошепна изплашена Изабел. За изненада и на двете жени, Хю инстинктивно взе дъщеря си, сложи я върху тялото на Бел, разтвори устните на новороденото и пъхна пръста си в гърлото на бебето, за да отстрани парче слус от него. После се наведе и вдиша нежно няколко пъти в устата на дъщеря си. Тя се закашля, очичките й се отвориха, пое си въздух и проплака с всички сили. Бел плачеше неудържимо от облегчение. После притисна бебето към гърдите си и го утеши. Вие я спасихте, милорд? Вие я спасихте, милорд? Как знаехте какво да направите, Хю? Той самият бе изненадан и поклати глава. Нямам представа, моя Бел, отговори и той откровено. Но не можех да позволя дъщеря ни да умре след всичко, което преживяхме, за да я имаме. Бебето бе поето от бавачката, окъпано и поставено в люлката. Хю продължи да стои до леглото на Бел, хванал ръката й. Известно време двамата мълчаха, после той заговори. Ще я наречем Матилда, като кралицата. Ще я кръстим Розамунд, милорд. Не ми допада името Матилда, макар да харесвам кралицата, отговори Изабел. Никакъв Хенри и никаква Матилда, благодаря. Той се засмя. Съгласен съм с теб, мадам. Аз също не харесвам името Матилда. И щяхте да кръстите дъщеря ни така. Срамота, милорд. Сгълча го Изабел. Спомням си колко добра беше с мен майката на краля, първата Матилда. Желанието ми бе по-скоро да почета паметта й, казах Хю. За миг им се стори, че всичко е като преди, но изведнъж стената помежду им отново се издигна. Няколко седмици по-късно пристигна кралски вестоносец в Ланкстън,
призовавайки сър Хю, барон Лангстън и сър Ролф де Брайърт, заедно с другите двама рицари в крепостта, сър Фалк и сър Джайлс, оръженосци преди, посветени в рицарски сан в отсъствието на господарите от Ролф, да се присъединят към армията на краля, който подготвяше кампанията си в Нормандия. Не възнамеряваш да заминеш, изрече Изабел на съпруга си. Едва ли мога да откажа на краля, отвърна раздразнително Хю. Вкъщи сме едва от 6 месеца, изкрещя тя възпламенена. Не мога да повярвам, че Хенри Боклерк няма достатъчно рицари, за да му трябваш точно ти. Нима предишната ти служба в Нормандия не бе достатъчна? Струва ни почти живота. Ролф, Джайлс и Фалк заминават. Нима трима рицари не са достатъчно от Лангстън? Този път искам съпруга си вкъщи и ще го заявя лично на краля, по дяволите. Мадам, изкрещя в отговор Хю, кралят няма да те изслуша. Ще си затвориш устата и ще ме оставиш да изпълня дълга си, както винаги съм го правил. Какъв пример ще дам на Хю младши, ако кръшкам от служба? Вървете тогава, каза гневно Изабел. Но ако не се върнете благополучно у дома, никога няма да ви го простя, Хю Факоньер. Никога. Чувството за хумор на Хю Факоньер изведнъж взе връх над него при тези нелепи думи. Той избухна в смях. Ох, моя Бел, ако не се върна при теб, никога няма да узная дали си ми простила или не, скъпа. Той пристъпи напред и я притисна в обятията си. Изабел, Изабел, какво ще правим? Обичам те толкова много, че не мога повече да ти се сърдя. Ти нарани душата ми, но аз все пак те обичам. Не мога да живея без теб. И той помилва меката и коса, като се опияни от уханието и на лавандула. Ох, Хю, измърка тя и зарови лице до рамото му. Аз също те обичам. Исках само да бъдем заедно отново. Той никога нямаше да разбере нейната част от приключенията им в Бретан, помисли си Изабел, но какво значение имаше? Искаше съпруга си обратно и наистина го имаше. Тя се прилепи още по-силно до него и въздъхна щастливо. Той отново се засмя, но този път нежно. Избра странен начин, за да постигнеш своето, леди, каза той. Това означава ли, че сме се помирили? Попита хитро тя. Не мога да ви пусна да заминете на война, ако не е така. В отговор, той я вдигна и я понесе през залата към стаята им. Тя не се противопостави, а се сгуши до него, като мъркаше тихо. Наблизо нямаше слуги, всички бяха изчезнали. Хю постави съпругата си върху леглото и се строполи върху нея. Лицето й бе изкривено от двете му ръце, които я стискаха, докато я засипваше с порой от целувки. Щастието взе връх. Тя отвърна на ласките му пламенно, прегръщаше го, милваше го. Беше толкова отдавна, помисли си тя. Хю така и не разбра как всичко се случи толкова бързо, но вече бяха голи, преплели нозе, отдали се на своята страст. Толкова много ми липсвахте, милорд, прошепна тя тихо. Беше истински ад без теб, Бел, додаде също така тихо Хю. Кажи ми, че ми прощаваш прегрешението, както и аз съм ти простила. Прощавам ти, невъзможна, но неустойма непокорнице, въздъхна той, като се настани между нозете й. Напълно. Изцяло. Безусловно. Ти прощавам. Ох, моя Бел. Изстена той и започна да се движи пламенно върху нея. Удоволствието, което й достави, бе несравнимо и Изабел знаеше защо. Защото се обичаха безрезервно. Това не бе поход. Бе любов. Тя му се отдаде с щастлив вик, като се извиси високо към звездите и после се заспуска надолу, обзета от горещо задоволство. Разплака се от чувствата, взели връх над нея. Ах, моя Бел, утешаваше я той. Не плачи, не плачи. Но Хю Факоньер също плачеше, сълзите се стичаха надолу по лицето му. Почти се бяха изгубили, но всичко свърши. Толкова съм щастлива, ридаеше Изабел, докато двамата се прегръщаха. В голямата зала слугите се движеха притихнали, всички знаеха, че господарите им в момента се сдобряват, защото подобни неща не можеха да останат скрити. Алет изгледа Ролф с надежда. Не бе чула гневни викове или счупени съдове. Дали да се надяват, че Хю и Изабел най-после са разрешили различията си? В целия Лангстън се почувства, че господарите отново бяха като преди. Изабел не бе щастлива, че съпругът й заминава на война, но знаеше, че честта не би му позволила да постъпи другояче. Беше благодарна обаче, че разрешиха спора си, преди да потегли, не защото се опасяваше, че е изложен на опасност, а защото го обичаше и искаше той да се погрижи за оцеляването си.
Колко различно бе всичко сега, помисли си тя в деня на отпътуването му. Само преди няколко години Лангстън бе крепост с една кола, сега имаше две. Имаше двама рицари, сега бяха четирима. Имаше малка група от войници, сега бяха 50. Като целуна съпруга си им пожела Господ да ги пази, Изабел от Лангстън изпита невероятна гордост. Крал Хенри събра огромна войска и потегли за Нормандия в края на август. Там бе посрещнат от няколко силни нормандски семейства, дали му клетва за вярност предната година. Бяха останали предани на Хенри Боклерк, след като решиха, че от наследниците на Вилхелм Завоевателя, той е най-достоен да ги води и управлява. Все още бяха съмнителни Робърт Дебелъм и Уилиям от Мордън. Дебелъм се бе завърнал в Англия преди една година, правейки опит да се помири с Хенри, но кралят го бе отхвърлил, не можеше да му се довери, но не го изпрати в затвор. На 28 септември, в лето Господне 1106, същия ден, когато преди 40 години Вилхелм Завоевателя, херцог на Нормандия, бе стъпил с войската си в Англия, най-малкият му син, Хенри, поведе люта битка около замъка Тинчебрай, за да превземе Нормандия. В края на деня той я бе спечелил. Херцог Робърт бе победен и изпратен в Англия, където прекара остатъка от дните си в спартански манастир. Участта му бе споделена от Уилиям от Мортейн. Робърт Дебелъм избяга от страната, но по-късно бе заловен и затворен. За най-голяма изненада на всички, нито един рицар не бе убит в тази битка за Нормандия, но Хюфа Коньер бе ранен и загуби едното си око. Като че ли, каза Хюфа Коньер на съпругата си, когато се завърна у дома, всемогъщият Господ пожела да реши проблема ни завинаги. И повече няма да ходите на война, милорд? Попита Изабел. Ще потегля, ако кралят ме призове, отвърна закачливо Хю, но Хенри Боклерк твърди, че не се нуждае от едно рицар, макар и с силна сабя. Той я прегърна и я придърпа плътно към себе си. И така, моя Бел, страхувам се, че си осъдена да споделяш компанията ми до края на дните си. Изабел от Лангстън обърна глава, за да изгледа съпруга си и му отвърна с усмивка. Присъда, която заслужавам и се радвам да приема. Амин. Изрече отец Бернар радушно и в залата отекна радостен смях. Амин, наистина, отвърна Изабел от Лангстън, която винаги имаше последната дума. Послеслов. Хенри Боклерк, известен като Хенри Първо Римско, властва в Англия и Нормандия до смъртта си през 1135. Воин по призвание, той непрекъснато воюва с краля на Франция, с графа на Анжу и с графа на Фландърс. Политиката му бе никога да не обявява война, докато не е постигнал предварително дипломатическо превъзходство. През 1119 той победи Луи IV Римско, крал на Франция. Анжо бе на негова страна благодарение на женитбата на единствения син на Хенри, Уилиям, с дъщерята на графа на Анжо. За съжаление, принц Уилиям загина наскоро след това, през ноември 1120 при корабокрушение, докато прекусяваше Ла-Манша. Единственият жив законен наследник на краля бе дъщеря му Матилда. Кралицата Шотландка бе починала през 1118. Два месеца и половина след смъртта на сина им, Хенри Първо Римско се ожени за Аделаид от Ловен, но бракът им бе бездетен. Въпреки че кралят бе признал за свои повече от 20 незаконни деца, никой от тях не можеше да наследи короната. Когато съпругът на дъщеря му, императора на Германия Хайнрих V Римско, почина през 1125, кралят извика дъщеря си, накара феодалите да се закълнат, че ще я приемат за своя владетелка, в случай че той умре, без да остави наследник, и омъжи повторно Матилда, против волята й, за 16 годишния Джефри от Анжо, но нормандските феодали не бяха ентусиазирани да бъдат управлявани от Анжевин. След смъртта на Хенри на 67 години от преяждане, в кралството избухна гражданска война. Стефан, по-малкият син на графа на Блоа и Шампан и съпругата му, най-голямата сестра на Хенри, бяха основните претенденти за престола. През следващите 19 години Стефан и братовчетка му Матилда водиха битки за Англия. Всеки имаше силни съюзници. Стефан бе женен за наследницата на Булон, което му даде превъзходство за Ла-Манша. Англо-нормандските васали не искаха отново да бъдат разкъсвани на кого да служат и го подкрепиха. Дъщерята на Хенри обаче, също имаше своите поддръжници, сред тях Чичуй, кралят на Шотландия, завареният и брат, Робърт от Глочестър и съпругът ти, Джефри от Анжо. Както Англия, така и Нормандия страдаха от тези междуособици.
когато битките бяха спрени и нещата уредени дипломатически, бе сключен договор, че Стефан ще властва до края на живота си, но ще бъде наследен от сина на Матилда, Хенри, лорд на Нормандия и Анжо. Със смъртта на Стефан се сложи край и на нормандската династия, управлявала 88 години.